Кил Милев, Power and Beauty, добре дошъл. Добре заварил. Предлагам да почнем от по-задните години, за да може лека полека разговора да доведе до това, което представлява фитнес и бодибилдинга днес и твоята методология. Ако приемем 60-70 години за годините, в които се налага бодибилдинга като спорт и създава първите си идоли, Арнолд Колумбо, Зейн и така нататък. От тогава насам твърде много се промениха възприятията, особено в тежката категория в бодибилдинга, нещата станаха чудовищни. Какво доведе до тази еволюция? Непрестанното преследване на максимума ли? Защото тогава, като погледнеш Арнолд чемпион в тежка категория, талията, ханша, естетиката е на забележително ниво, докато днес и особено преди няколко години положението в тежката беше страшно. Развитието на химията. Кратки отговор. Да, това е. Защо химията? На първо място... Как са се готвели тогава и какво се е развило и променило? Значи, химията, това е крайният отговор на въпроса. Преди това изисква някакси налагането на твърдата част от любителите на бодибилдинга, че маса и в един момент тая маса почва да се изкривява и в помощ идва, нали, химията, която така допринася за това прекомерно покачване на мускулна маса. По времето на Арнолд също са вземали химия. Не са били натурални, но далеч по-малък арсенал на такива неща са разполагали. Повечето хора знаят, нали, които са навътре в нещата, че бодибилдинг е един от малкото спортове, който няма професионалния, който няма допинг тестове. Там може да се вземаш всичко, когато искаш, каквото искаш, както искаш и така. Ето, в търсене на максимума, вижте, и много други спортове са така, но нека... Ама там някак си ги... там поне се знае, че е разрешено. Да. Има и... Значи във всички спортове вземат, но все пак, че трябва да се пазиш от допинг контрол и така някак си налага една... Леко да се съобразяваш. Леко да се съобразяваш. Да, съобразяваш се. И аз пак казвам на първо място, че потребността от хората да виждат все по-големи, нали така... Културисти това го наложи. Не е само, нали, химията, защото те, ако спрат да ги харесват такъв тип хора, някакси ще стане излишно цялото нещо. Не поспряха ли полека-лека? След истерията по Дориан и по Рони, като че ли в последните години започнаха повече шегите с свръхтежката категория и като че ли модата и мейнстрима се измести към фитнес модели, хора от типа на Садик, на Юлисис, Лазар Радков, ако щеш, такъв тип физика. По принцип, хората, зрителите, да, изведнъж рязко го отрекоха това нещо, отдръпнаха се, останаха само най-запалените такива... Фенове на максимум. Батки. Колко мога си запален по някакви инсулинови шкембета, като видиш на сцената? Той с преса и с корем като 6-ти месец. Запалени са, особено в арабските страни в момента. Там е изместен център, нали, индустрията. И измести са Международната федерация се опитва да влезе в час с пазара, но пазара, то не е пазар, харесването, тренда, нали, така да се каже, но то изостава. То пак е пазар, защото да, то, който пазар е харесван, той продава. Точно така, да. Опитва се, налага нови категории, нови стандарти, но според мен вече влака е изтърван. В каква посока е изтърван? Не заминал. На спорта по принцип. За бодибилдинга в състезателната му форма няма да се върнат ето тия златните години. Бил съм на Олимпия всяка година, последните години залата е с по 30% по-празна. Всяка следваща година, да. На къде си измества фокуса? Към фитнеса, към функционалността? Как да го кажа? Той цялостно в спорта има една такава тенденция. Аз много пъти съм е казвал. Значи хората искат те да изглеждат добре. Не искат идоли. Искат те да тренират, те да изглеждат добре. И това, тая ниша я запълниха точно инфлуенсърите. Защото, примерно, какво прави Рони Колман или някой друг? Излиза да се продава и да му са кефят.
Да, обаче какво прави Лазар Ангелов и другите? Излизат и дават информация как да станеш като тях, как да им подражаваш. И затова инфлуенсерите в момента са много по-популярни и по така им се чува думата в фитнеса. От професионалните бодибилдери. Да, професионалните бодибилдери искат да излядат и да си гаделичка тегото. А те повечето са много готови, как да идеш тайна? Примерно, как се храниш тайна? Какво ядеш тайна? Какви добавки взимаш? Тайна, как ще ти кажат и вот си смисъл. Да, а пък инфлуенсърите правят точно обратното. Те искат, нали, така, къде комерциално, къде, нали, чисто сърдечно, така си дават информацията и знанията, нали, на обществото, на феновете, на последователите. Докато елитният спортист, той си гаделичка егото и по някакъв начин едва ли не очаква само да го поканят и да му дадат някакъв рекламен договор и да... Според мен за това допринесаха много социалните мрежи, защото преди години, когато се правяха и Олипите, и Айронмените филмите, тогава нямаш кой да те хареса от плажа, нали? Защото имаш много естетическа физика и с почки да те направи звезда. Да, медиите го правяха преди, сега вече няма медии. Медиите нямаше да се захванат с... прохождащи някакви, които не попадат точно в максимумите. Просто точно нямаше така да се захванат. Точно тях. Така, да. Докато сега те сами си свършиха всичко през социалните мрежи. Всичко си свършиха, да. Не им трябва посредник. Не им трябва посредник, да. А какво ти е отношението към комерциалната част на така наречената фитнес индустрия, защото на момент и някои неща искрено ме развеселяват. Явно си има за всеки влак пътници, но онлайн режими, онлайн тренировки, дай 20 лева ще направя хранителен режим, то. Мисля, аз и за 15 мога да направя всеки хранителен режим, пиле с броколи три пъти дневно, братко. Ами, какво да ти кажа? Приятен ден. Това е както бързата закуска в хранителната индустрия. Сега има ресторанти, които да оцениш, да отидеш, да оцениш храната, да оцениш... Да, и ако можеш да си го позволиш, и ако имаш време. Да. Точно така, има и бърза фастфуд. Нали, това е... 15 кинта режим, че... Това е, да. 20 ледени ластичета и почваш. Да, това е Но пък има нужда и от тия неща. Има нужда и от тия Поред неща. Поред мен всяко нещо е по-добро от нищо. Да, всеки, да, който ако ще да подскача с ластици, да каквото ще да прави, всяко движение е по-добро от нищото. Така че и ти си прав, че и за това си има нужда. Това може би направи по-масово. Абсолютно, да. Информацията абсолютно за спорта, за храненето, що е то въобще здравословно хранене, може би да направи по-масово, така че това е за добро. Да. Ама самата индустрия не гледа сериозно. По принцип, затова, как да ти го кажа, затова не са виновни самите онлайн треньори и така нататък, виновни са до някаква степен. То не да са виновни. Но кой да е виновен? Що трябва да е виновен? Няма виновен, да, но пък... Проба грешка се научат. Въпросът е да няма такива някакви фатални грешки, които да увреждат здравето. Според мен фатални грешки трудно могат да бъдат допуснати от тия неща. Единственият проблем е, че като няма личен контакт и човек почне сляпо да буха някакви тренировки, може да си причини проблеми без да знае от какво му идват въобще, тъй като той не е запознат, не си познава достатъчно тялото добре. И другото, което мен лично ме притеснява, че си е лека форма на измама. Смисъл, хранително режим, че 20 кинта, 30 кинта. Ама пък не е кой знае колко пари. Що ме с малко може? Еми, виж сега, той в крайна сметка може пък да не е използва на 100%, може нещо да види, да научи и така нататък. В крайна сметка, като си го пробва. Какво значи онлайн треньор? Ами, ние едно време, като сме се учили, моето поколение, сме се учили от списания. Той какво е написал? Ами, онлайн треньора дори една стъпка по-напред от списания и от книги. Аз, щом съм могъл от списания, от книги, от статии да извлека информация и да я приложа върху себе си, предполагам, че от онлайн треньора също може да има някаква полза. То книги много и нямаше. Чакаме Мускули и фитнес, новия брой да излезе. Да, за това става въпрос. Но пък... Докато просто... излезе следващия, го научи на изуст. Да, но направих просто някакво сравнение, нали, че дори от списания, от книги на професионалисти, крадеш това, крадеш онова, пробваш, виждаш какво ти са. Кое ти работи? По принцип аз съм за. Оставам на страна шегите и това, че някой не си мисли, че като пусне някъде някакви 3 скинти, ще му пратят някакъв невероятен режим, нали? Но аз съм за, защото това много променя мисленето. И то в това посока преди години на културисти им се присмиваха, нали, защото диети, пък как така диети, пък защо ядат само това, това и това. После се оказа, че за всички хора е изключително полезно да се хранят като културисти. Не в тия количества, разбира се. За всички хора е полезно да се хранят чисто, за всички хора е полезно да тренират.
тренировките с тежести са изключително полезни и за мъже, и за жени. Да. И изведнъж се оказа, че всъщност тия момчета окей в гонене на максимума, но всичко, което те правят, е изключително полезно за всеки един, който не се занимава професионално. Това, освен от тренировките и храненето, започна лека по лека да излиза и от към добавките и от към препаратите. Защото допреди 10-15 години, спомням си, това беше много смешно, хората на аминоксидни витамини, всичко викаха химфи. И ти още, да. Сигурно и още има някакви такива. Но на всичко казваха химия, а в един момент се оказа, че добавките са неразделна част от здравословния начин на живот, в следващия момент се оказа, че химията май не е толкова лоша. Защо обаче, когато се говори, да речем, за тестостерон и растежен хормон от гледна точка на културизъм и на бодибилдинг, хората с възмущение казват, това е химия и зоб. А когато се говори за тестостерон и растежен хормон от гледна точка на антиейджинг и на холивудски звезди, които всичките са напукани до ушите, нека е ясно, се казва, о, това е хормон реплейсмент терапи, това е антиейджинг, това е модерна история, това е върха. Едни и същи препарати. Ами дозите са най-малкото. Окей, дозите, да. Да, дозите, а целите също са различни. Целите. До препарата е един и същи. Препаратите са едни и същи, но ти си е чувал тая сентенция, дозата прави отровата, нали? Е, ти 30 аспирина, ако изпиеш също, да, се сбогуваме, така че не. Значи, ако говорим за някакви дози, те са десетократно по-големи. Примерно на което е антиейджинг терапия и примерно което вземат професионалните културисти. А вече десетократно пъти по-големи, наистина не е... Нищо, че един и същи препарат, говорим за различен тип... Естествено, въпросът е какво преследваш. Дали преследваш регенериране на тъкани и забавяне на биологични часовники или гониш максимум? Когато гониш максимум, естествено, че дозите. Да, и наистина работят по различен начин. Ето, примерно, растежния хормон, който влиза в антиейджинг терапии, едни дози, които са под една единица, просто регенерират някакви процеси и влезат в обмяната. А вече едни дози от 4-5 единици на ден, те почват да карат клетката да се дели. А вече делението на клетката, както се знае, може да предизвика рак. А също теломерите в човешкия организъм са генетично заложени, колко пъти може една клетка да се раздели. И напротив, вместо да получиш антиейджинг ефект, ускоряваш, ти ускоряваш, защото караш клетката да се дели. Има културисти, които са по на 27-8-30 годишни, те биологичната им възраст е 40 и няколко 50, точно заради тая причина, че те са вземали дози и са стимулирали прекомерно бързо деление на клетките, което са износили тялата. Де-факто тяхната биологична възраст е по-голяма. Пък, примерно, дози, които са под една единица, просто регенерират разни процеси и днеска, примерно, да трябва да ти умрат N брой клетки, те умират N минус някакъв процент. Просто клетката се съхранява по-дълго. Това е разлика. Вече аз ти казах, споделих и лятото и на тебе, че има клинични изследвания, че с комбинация от метформин ДА и растежен хормон почват да обръщат биологичния часовник. Те, между другото, са супер оптимисти, че топ генетиците и специално, че разглеждат стареенето като заболяване, което може да бъде излекувано. Те казват, ако почнеш по този начин да гледаш на него, ние можем да го преборим и казват, че в рамките на някакви години ще успеят да се преборят с този проблем. Всички останали рискове си остават, разбира се, но, както и ти каза, въпрос е в дозировката. Да. Но възприятията за самите препарати доста се промениха в последните години, не може да го отречем. Да, промениха се и ти, както каза, в щатите някои от тия неща, които са симптоми на възрастта и така нататък, като отидеш на лекар, ти ги приемат нали, като процес на като заболяване. Примерно, да, те ти казват на тая възраст, тия процеси може и да са по-добри. И вече тук ако тренират като някакъв третират като клиничен случай. А ако отидеш в България и примерно на 45 кажеш, че бе изморен съм, проблеми с ерекция, това нова, ще кажа, какво искаш ти да не си на 25? Разбираш лека, се. Полека, тръгвай към орландовци. Да, да, нали, така да не. Докато в щатите е по друг начин. Там се третира това за... Дори в България да искаш да и сам да си правиш някаква антиейджинг терапия, ти ги нямаш откъде да си ги купиш препаратите, разбираш. Няма такива препарати, които са подходящи за антиейджинг. Ами то винаги е било много странно, защото
ние се познаваме с теб от много давно, аз винаги много съм тренирал и е супер странно отивам при... Когато въобще съм ходил, то не ми се случва много често чук на дърво, ама с лекар говориме, ама в момента хиперболизирам, за да се схване пример. Ама аз отивам пример в кашлица си, той вика някакви препарати, взимаш и много си як. А защо? За това какво общо има с което и да било, нали? Първо ми кажи защо питаш и после ще ти кажа. Викам, не, не взимам, нали, взимам добавки, но... А, бе, що и пиете тия неща? Доктор. Да, има ги и такива, но не са вече всички такива. Има си, нали, запознати и така нататък. И те четат, те вече почват да стават общодостъпни, точно ти, където каза, на генетиците, препаратите за антиейджинг, терапия, метформин, растежен. И така че има много лекари вече, които са в час, не са така. Проблема идва в момента с тия антиейджинг терапии и го забелязвам, че много малко лекари го интегрират с спорта. И то как, и примерно дори да ти кажа, да, ти почваш антиейджинг терапия, тестостерон, растежен, това и това. Да, и трябва да спортуваш, обаче какво да спортуваш? Ти спорта го знаеш, е много широко понятие. Каква част да ти е издържливост, каква част да ти е силова програма, каква част да ти е примерно някакъв друг тип, те знаеш, че могат да са в различни съотношения. И тая цялата интеграция, значи трябва да я направят спортни специалисти с лекари. Значи лекаря, колкото и да има голямо самочувствие, няма понятието на един спортен специалист, какво се случва с тялото при различен тип натоварване. Да, имат някаква представа лекарите, кое, що, как, ама много далеч от истината. Много далеч от истината. Силова тренировка, кардио, кросче в парка, смисъл. Нямат въобще какъв обем, колко пъти в седмицата, а за кой човек, как да, това им е пълна Индия. А антиейджинг терапия, без двигателна активност. Възможно ли е без спорта антиейджинг терапия? Възможно е, но е примерно 20%. До какво би довело, ако обездвижен човек, който е супер зет, няма... Спорт е менталитет, спорт е психика, няма. Ами не мога да гадая така, но примерно дори може и да е опасна. Дори може да е опасна, защото някои от препаратите, които са свързани с антиейджинг терапията, знаеш, създавата на болна среда, болната среда в организма е свързана с задръжка на течности, може да доведе до високо... Повишаване на кръвното налягане. Да, и тук идва спорта. Значи това нещо цялото, ако се завърти с един увеличен енергоразход, с повече работа на сърцето, с повече нали, обем, така, движение на калории, бъбреците да работят повече, черния дроб, това да се завърти колелото, както примерно един човек, когато е млад, по съвсем друг начин се случват тия неща. И има един български лекар, един български специалист, който е пионер в антиейджинга, Павел Добрев, професор Павел Добрев. Той правеше антиейджинг с български бионабол още преди... Може би 30-40 години го е правил това нещо. Смира, казвам, май в Русия някъде. Не, той там също е използвал лабораторията, но той да. Си чисто в НСА. Има докторантури на това, научни публикации и 80-80 и няколко годишни. Тоест бие, защото сбил на бол, той през тестостерона е. Да, но тогава все пак е нямало толкова познания, както сега, за растежен хормон, за ДЕА и така нататък. Имали са само бил на бол, се казва, и са го ползвали за всичко. И за след операции. От днешна гледна точка пак е нещо. Пак е нещо, да. Пак е нещо, но той има изключително много такива разработки, които за още за онова време и дори сега са много актуални. Още той тогава е разбрал, че примерно антиейджинг без спорт няма как да направиш. И то спорт, примерно едно да отидеш да плуваш, друго е да тренираш с тежести силово. Защото тренирането с тежести силовото, трениране само то задейства на болни процеси, от които има нужда един организъм да се възстанови, регенерира, да натрупа сила, да натрупа мускулна маса, а тая мускулна маса почва да държи обмяната висока, заздравяват стави, заздравяват сухожилия, защото мускулите са тия, които пазят ставите и сухожилията. Няма ли мускули, ставите почват да... Всеки, който не разбира, казва с тия штанги си унищожи ставите. Аз мене ме заболя остата вече да обяснявам човек. Да. Мисъл наистина... Да. Ще продължаваме да. До кога да продължаваме? Защото реално аз съм 42, тренирам по 12 пъти на седмица, всяка сутрин штанги 6 дни, те са 3 сплита и 2 пъти седмично тенис, 3 пъти седмично лека атлетика. И съботата вече каквото дойде.
И аз като кажа някакво, че хубава лек атлетика, защото все пак съм 120 км. Как така, колената е такова? Как да обясниш, че ако не ходеш, щях да имам най-вероятно проблеми с тия килограми? Да, да. Така е. Няма да се спира, няма да се отказва, пак да се върна назад. Аз като почнах да тренирам далечната 91-а година, по залите нямаше възрастен човек, само деца тренирах. Само деца и ученици, тогава да отидеш в залата, да видиш човек с висше образование, лекар, адвокат, жена пък да видиш, беше абсурд. Абсурд. Аз си спомням в горе-долу също, 91-92 било по годините, го фащам, в Дескрим, в спортното на ЦСКА имаше една зала долу в някакво мазе, те всички бяха по мазета, да, защото не беше културно прието да се дига штанги. Профил обикновено на малко по-големите батковци от нас, възрастни хора и големи хора и нормално изглеждащи хора за брави, да, но профила на батковците беше бунтари такива, някакви метали, примерно нещо с дълга коса, който ходи тайно и на карате, освен че ходи тайно на штанги, ходи тайно и на карате, изобщо някакви такива бунтари, изобщо не беше мейнстрим и всичко беше по някакви мазета навремено. Добра. Така че виж, че са се случили. Добра еволюция за 30 години. Да, случили са нещата. Както виждаш, в щатите нещата се случват по така изпреварват. Там, нали, с така популярния кросфит, виждаш, че хора без ограничения на възрастта си позволяват да правят абсолютно всичко. Абсолютно. Какво ти е мнението за кросфита? Мен ми изглежда като мечтата на ортопеда това. Ами, аз, знаеш, съм. Имам къв един научен труд. Ти опита преди известно време, опита да кросфит, ма нещо не беше възхитен. Не, не са. Аз се опитах в научния експеримент, в който правих. Нали, аз, за да направя научен експеримент и да сравня различните методики, трябва да се тренира и по това нещо. Значи кросфита, как да ти го кажа, той си изигра неговата роля, е нещо много хубаво. Вкара още хора в залите. Вкара още хора и дари различен поглед. Не е достатъчно само да тренираш, да чистиш мазнини, да правиш мускули. Функция. Трябва и функция. Значи, все едно не е сега да кажем от гледна точка на автомобилите, на колите, които имаме, да кажем оная каруца с камените, изделаните колелета, тя не е хубава, как са можели да измислят. Разбираш? И да, за времето си. Ако не е било така да тръгне по този начин, сега нямаше и да има. Нямаше да има коли. Така че кросфита си изигра, да кара хората да мислят, да знаят, че освен визия, тялото ни е крайна сметка ни е създадено да ни служи. И с двигателните качества и двигателните навици, които му изграждаме, мускулите в крайна сметка са за това. Да изпълняват различни двигателни функции. Това, което ми харесва на мен в кросфит е, че той показа реално, че свирепите тренировки и тежести не противоречат на функционалността. Да, има много плюсове, има много плюсове. Защото преди години казах, о, тия штанги се обездвижиш, се отдървиш, сега пак ме заболява остата, нали? Вече ми, да, не ме ми омръзнал, аз не. Ами аз мога да ти кажа, че... На теб ти е бизнес, аз се отказах, че ти казвам. Мога да ти кажа, че с тежести и на тежко в момента тренират примерно лекоатлети, борци, тренират много по-тежко, отколкото нас културистите. С Мико това си говорихме, Рори Макелрой, голфър, ако го видиш с колко прави тяга, той примерно с 302-30 кила прави тяга. Mm-hmm. И то системно, и то всяка седмица, той си има режим с силовите тренировки, да, защото е бил леко пухкав като, да, като юноша. Натискат всички много здраво, да, с тежести и то с килограми, които въобще се чуди за този спорт, да, за какво си. Да. Така че на тежестите не пречат, те са... Няма как да направиш сила без тежести. А силата е едно от основните качества. Нямаш как да имаш експлозивност без да имаш сила. Експлозивността пада на ляга върху силата. Нали? Те са си много навързани нещата и много хора, които не разбират какво значи функционална тренировка, зачерпват силата. Значи зачерпват силата. Примерно има тенисисти, гледам ги, правят някакви функционални тренировки. Ами те освен да правят подскачане на конусчета отпред-назад, ама то това не е функционална тренировка.
Това е имитация на някаква игра. Еми ти по-хубаво ходи, играй тенис, ще развиеш. Да, поне си влизай в спорта. Влизай си в спорта, да. Като искаш да правиш функционална тренировка, направи си някакво бягане, направи някакъв режим на енергообезпечаване, лактатен, налактатен, направи малко експлозивност, направи сила, които после вече да ги интегрираш в самата си игра. Да, спорта, който ти е нужен. Да, всякакво можеш да подскачаш от конусче на конусче, ти това го правиш всеки път, като играеш. С тия подскачанки. Е, това е малко веселата страна на тоя адаптирания кросфит. Изобщо това е като отидеш в зала за фитнес зала, в да. Която едни хора тренират бодибилдинг, други хора скачат върху кутии и прескачат конусчета, нали? Вир вода милите, но... Е, те нека си го правят, ако им харесва. Пак казвам, всяко нещо е по-добре от нищо. Аз съм за всяка форма на движение. Но професионален, тенисист да прави такива неща за мен е абсолютно безмислено, разбираш ли. Няма смисъл от това нещо. Като искаш нужда, като имаш нужда от техническа... Играй си спорта. Играй си спорта. Да. Играй си спорта. Играй си спорта. Вече ако имаш някакви упражнения, които изграждат експлозивност и така нататък, да, за тях трябва да ги направиш по такъв начин, да могат да се интегрират в играта ти. Това е за всичко. Това е за баскетбол, това е за футбол и така нататък. Но няма смисъл от... Е, примерно на футболистите съм гледал тренировки, така както ги правят игра в кръг, нали, много по-близко до самата игра. На... Те, между другото, грубо съвпадат годините с възхода въобще на бодибилдинга и с навлизането му като мейнстрим. Те годините съвпадат и с навлизането му в водещите спортове, защото като гледаш сега на Джордан биографията The Last Dance, първите епизоди, когато започва, той е супер атлетичен, хилъв младеж, току-що дошъл от университета, който противниковите отбори, тъй като им е прекалено добър, започват да го блъскат и да го ръгат и да го мачкат, и те тия центрове 220 кг човек, 150 кг като си сипа отгоре, те ще го счупат. И той казва, аз разбрах, нали, че ако ще съм баскетболист, особено битката им с Детройт тогава, Детройт са били ММА на баскетбол тия години тогава. Той казва, аз разбрах, че ако ще ставам баскетболист, трябва да съм здрав, иначе нямам друг шанс. Тогава мейк ми набият един лакет и излита от игрището. И се започва яко работа с штангите, за да направи тая физика към края, която общо ето съвършена за този спорт. Бая беше... Аз вече бях почнал да тренирам и даже тренирах. Внушителна гледка си беше. Да, и си викам, бе, той е баскетболист. Ега ти баскетболист. Беше си се помалял. Яка штанга е падала. Яка штанга е падала, и то точно за да бъде здрав от контузии, да бъде здрав от травми, причинени от сблъсъци, от контакта с другите играчи. То просто е нямал друг избор. Да. Ами сигурно знаеш, аз съм писал и постове за това за Ивендър Холифилд, че на него кондиционен такъв треньор му е бил и Хени. Точно шампиона в това време по бодибилдинг. И тренирали да. Се в една зала и треньора на Холифилд казал, искам да работиме с тебе. Му е казал, нали, Хени, искам да работиме с тебе, нали, за така и така, това и това да го правим. И те са започнали. Но между другото, нали, тук искам да отметна, самия Ли Хени казва, че кондиционната тренировка, той даже така леко иронично го казва, кондиционната тренировка на един боксер, малко по-различен, така и се смея, от това, което тренират футболисти. Но широката основа и научните знания, които има Ли Хени, той даже сега си направи такава академия точно за функционални тренировки и така нататък, много си разбира от нещата, му помагат да стъпи и да... Ето как се съчетават нещата, ми е много интересно, специално бокс, защото бокс е силно катаболен спорт. Това е брутално аеробно натоварване, яко... Честотни бързи движения на мускулите, той е катаболен спорт. Там... Ами тя штангата помага на всичко. Тя штангата дори го връща, дори го възстановява и с правилните... Като противодействие на тия процеси. Да, с правилните упражнения, с правилните тренировки, интегрирани по много правилен начин. Много голямо значение има дори в кой ден от седмицата ще направиш штангата и в кой ден бокса, каква тренировка ти има. За да получиш такава адаптация, която те води в правилната посока, не в посока да правиш мускулна маса, а в посока, нали, самия бокс да ти стане по-здрав, по-стилов. Аз така съм гледал клипчета и на Тайсън, и на това те правят много сериозни упражнения. Дори и на Рокки, той е последният, ти го виждаш, той хвана една тежка штанга и вика, аз съм на години, нямам въздух, обаче по силата, вика, мога да си я направя, да, и ще разчитам на сила. И... Да, за съчетаването на упражненията си прав, защото аз в
понеделника ми се пресича штангите с спринтовете, например, и трябва да правя гръб и долна част екстензии не правя, защото му отрезат задното бедро много и вечерта ми пречи да тичам. Да. Едната тренировка започва да пречи на другата, това, което и ти каза, не и помага, започва да и пречи. Да, това е един път в краткосрочен момент, нали, ти пречи да направиш тренировката, но има и дългосрочен момент. Води ти до грешна адаптация и натрупване във времето. И примерно след 2-3 месеца ти може да си направи мускули, обаче тия мускули не ти вършат никаква работа. Какво значи да ти вършат работа? Методиката функционален бодибилдинг. Какво значи мускулите да ти вършат работа ли? Според мен значи страшно различно нещо при всеки един човек. Хората са твърде различни, но какво е това, което ги обединява? Първо, целите, които си поставил. Това означава да ти върши работа спрямо целите, които си поставил. Нали? Различните хора си поставят различни цели. Значи методиката функционален бодибилдинг, тя не е някаква затворена програма и да кажеш ти трябва да имаш такъв процент тренировки за бързина, такъв процент за мобилност и така нататък. Хората сме различни. Има хора, които примерно не са подходящи за крайно аеробни натоварвания. Хора, които примерно такъв скандинавски тип, здрави, те са това са силови атлети. Да, до някаква степен могат да си развият аеробни качества, нали, минимум. Да, но той, изпънеш да тича маратон. Той човек е с тежък скелет. Другото, което е, ще му се износят ставите, не са по такъв начин. Те са силни, здрави, но за краткотрайни натоварвания ни. Също сърцето трябва да храни една огромна телесна маса. Много по-лесно ще се изхъби това сърце. Много по-лесно могат да са... Те, колкото повече са мускулите, толкова по-голям е кислородния глас, кача пулса, сърцето, сърцето се мъчи. Сърцето работи, да. Обратното сега един кениец, ако го накарам да стане силов трибоец, еми той с тая малката ставна повърхност... Силов трибоец. Пример! Еми, да, защото някои хора, виж... някои хора точно това правят. Казвате и аз нямам това. И се хвърлят да правят това. Ама то няма как да стане, няма смисъл, разбираш ли, няма смисъл. Това е само ти да си талантлив по математика и да искаш да станеш джаз музикант. Как да стане? Ми няма как да стане. Натискай това, което можеш. Да, за обща култура, за обща така, нали, за общо здраве трябва и да имаш един минимум, което го показват, нали, разни функционални изследвания и така нататък. Сега сърцето ти, кръвната ти картина, ако са добре в норми, то не в нормални, в оптимални стойности, защото има разлика, нали, между нормални и оптимални. Добре, за какво трябва да се мъчиш повече да правиш издържливост, да си тормозиш сърцето и така нататък. Примерно такъв тип хора с тънка структура и така нататък, като почнат да тренират на големи тежести, правят контузии. Правят контузии, изхъбяват ставите. Така че да тръгнем от там. Значи всеки човек, първо, това съм го описал в методиката, трябва да си знае кои са му слабите и силните страни, затова идва антропометрията. Това е наука, която ти показва ти какъв тип си. И примерно с тия антропометрични изследвания, които правят, треньорите правят селекция още в начална детска възраст. Казват, да, ти... Ма извън базовите типове, ектоморф, ендоморф. Там... Не, това за мен е малко... За мен е малко трябва. Защото един път си ендоморфен, следващия път носи... Аз пак ти кажа, на Роби Макюрой, виж му снимки като юнош, нали, с едни буски, едно дебело момченце, виж му и сайни, не, кажи точно какъв тип физика. Тук говорим за крайници, за други неща, които ти показват, нали, за какъв... Това са си, нали, такива наложени... Какво ти показват, какъв тип тренировки са подходящи за точно теб така. И в какво можеш точно. Да си добър с тази генетична... Точно така. Това го използват треньорите да направят началната селекция. Кой да е гимнастик, кой да е борец, кой е лекоатлет, кой е пловец и така. А това като едно време, да, я станете прави, който стърчи и отива в баскетбол. А, не, не, то си има измервания, си мереш не само това. Не, защото по училищата помниш по принцип, да, по принцип, да. Я станете, който стърчи от тия баскетбола директно. Не. Нали, това не е да, достатъчно, има и редица други качества, които са, нали, трудолюбие, воля, желание, нали, тия също са важни, тия качества да станеш елитен спортист, но на тази основа с антропометрията можеш да прецениш на тебе кое ти се отдава и кое не ти се отдава. И оттам нататък, нали, долу-горе да си наясно с кое могат да ти се случат нещата и с кое не. И оттам нататък вече ти си преценяваш, нали, на кое да натиснеш, без да достигаш до крайности. Общо взето, сега виждаме, мисля, че това е последната титла на Рони, но ако минем по-напред годините, Веско,
Виж, Садик Хаджович или нещо от сорта би трябвало да излезе. Общо заето се появи така универсалния идеал за физика. Покрай по-малките категории, покрай бич бодитата на Олимпия, общо заето се появи един универсален идеал, който и хората, които тренират с тежко, искат да са много яки, им харесва, и тези, които не обичат чак мас монстрите, на тях също им харесва. Като че ли има един в последните години общо заето унифицира стремеж към какъв тип физика се стремят хората. Казваш функционален бодибилдинг, чудесно, защото е ясно, че бодибилдинг е неразделна част от построяването на едно тяло, в крайна сметка той това означава, и това е възможно само с работа с тежести. Какъв тип функция? Защото има непрекъснати, те вече станаха леко досадни, спорове около кардиото. За, против, колко, ма изморявате, ма изсушавате, ма катаболно е, ма пречи на растежа, ма натрупва травми в стави и така нататък. Виждаме Садик Хаджович, освен това, шесте най-добри на последната Олимпия. Еми, той е чист на състезание, общо взето това представлява, супер пропорционален, общо взето към този тип физика в момента, като че ли започва да се оформя някакъв консенсус. Ами, зависи пак. Сега, примерно, където са по така твърдата линия, не ги харесват. Твърдата малко линия си иска. Да, сега с тия гащи, с това не мога да го приема. Ами, не, то дори... Добре, мейнстрим компромис. Той никога няма на вкус и цвет. Нали, дори най-малкото, което е казано, значи краката са това, което моделират обмяната в тялото. Не правиш ли здрави крака, нито развиваш сърдечно-съдова, нито дихателна система. Краката ти регулират справянето с стреса, с лактата, краката ти дигат нивата на тестостерона. Нямаш ли здрави крака? Аз си признавам, че в залата не ги работя, но компенсирам през спринтовете. Не знам доколко помага. Трябва и малко штанга. Трябва... По-малко, да. Трябва и штанга. Не, няма как да... Защото без във всеки спорт, всяко движение краката участват. Няма движение, в което краката да не участват. Е, краката, глутело са навсякъде участват. Дали ще скачаш, дали ще бягаш, каквото и да правиш, това са. Нали, това са естетичните фигури, които се опитват, нали, да ги наложат. Тя като че ли успя индустрията да ги наложи в последните години, че това е златният стандарт в момента? Еми, популярни са, да, популярни са. Популярни са. Кардиото. Да се върнем на кардиото. От гледна точка на... Общо взето, между другото, извинявам се, но това е за... Длъжни сме да влезем като хора, които сме малко по-навътре в цялата история. Кардиото обединява много различни по тип и по интензивност на товарване. Хората казват на всичко кардио. Те на спринтовете казват кардио, на колелото казват кардио, на катеренето по една казват кардио, ходенето на пътечка е кардио, качването на стълби е кардио, въобще на всичко му казват, че е кардио, а то... Има интензивни, високоинтензивни тренировки, има аеробни тренировки, да, кардио, има и кардиотренировки, но те са... Кардиоаеробна тренировка са съвсем различни неща. Да. Могат да бъдат... Да започнем от там. Значи кардиотренировка е тая, която натоварва сърцето. Тя може да натоварва сърцето и в пулсова частота 150-160 удара в минута. Аеробната тренировка е тази тренировка, която използва кислород за енергообезпечаването и, така да се каже, гори основно мазнини. Аеробната тренировка е тази, която се използва за горение на мазнини в бодибилдинг програмите. Пулса ли е този, който определя коя тренировка е кардио, коя е аеробна? Пулса до някаква степен. Значи, аз ако правя аеробна тренировка или кардио, както там да ги наречем, с краката, те са голям консуматор на енергия. На енергия и на кислород. И сърцето ми ще дигне пулса. Но, примерно, ако правя с ръцете или с някаква по-малка мускулна група, тя ми консумира толкова кислород, обаче мускулите ми имат по-малък обем, няма да консумирам толкова кислород, няма да дигна толкова пулса, обаче вътре в клетката няма да могат да се случват толкова бързо процесите, защото нали, по-интензивна тренировката. Сърцето ми ще е с по-нисък пулс, де-факто ще показва, че аз съм уж в аеробен режим, обаче в клетката процесите ще са анаеробни и силно катаболни. И де-факто аз ще горя мускул от ръцете, дисплея или часовника ще ми показва тази... Той ти показва, че бие сърцето, ти вика супер смен. Бие малко, да е екстра смен, да. Ето тук го давам за пример, нали, как не винаги аеробния
нали, пулсовата частота показва дали сме в аеробен или в анаеробен режим. Нали, това е едно от нещата. Страхът на хората със средни познания, които лека по лека са започнали да навлизат в фитнеса и в бодибилдинга и завъждат някакъв мускул, усещат някакъв прогрес, страха винаги е бил, че са катаболни. По принцип всичко, което изгаря калории, е катаболно. Всичко, което гори калория е катаболно, всеки енергоразход е катаболен, то няма как да е друго. Въпросът е тия катаболни процеси, ние ако имаме нужда да гориме мазнини, ние трябва да имаме катаболни процеси. Не можем да са на болни процеси. Да, то това е катаболизъм. Да, въпросът е самата аеробна тренировка да е конструирана по такъв начин, направена по такъв начин, горението на калории да идва за сметка на мазнините, а не да пречи на мускула и на неговото възстановяване. Какъв този начин? Напоследък се налагат високоинтензивните интервални тренировки. Като начин да се увеличи кислородния обем, да влезе кислород в организма. Това ако целиме да запазиме мускулна маса, няма да е добре. Най-добри са нискоинтензивните, нагладно. Не след силовата тренировка, защото силовата тренировка вече е дигнала кортизола. О, не след силовата тренировка, аз на хората, да. Тя е силовата тренировка, нещо, е дигнала кортизола. Дига, стани и се качи 50 минути на пътеката. После накрая нито тонус, нито аеробен обем, нито мускул, нищо не получаваш. И на следващия ден си дроп сърма и си чуеш какво става. Нещо точно невероятно. Така, да. Най-полезни са, ако говорим за чисто горение на мазнини, нали? Аеробна тренировка сутрин на гладно или вечер преди лягане, нали, когато сме възстановени, туширани са катаболните процеси, но най-добре си остава сутрин на гладно, 30-40 минути при някакъв пулс, който е около 120 удара в минута. Това е, нали... Средно интензивно. Да, нали, това е добра тренировка за горение на мазни. От гледна точка на функционалния бодибилдинг, там такова нещо като аеробна тренировка с цел горение на мазнини няма. Значи там можеш да направиш с цел функция, примерно 3000 метра бягане или нещо, което викаш ти интервална тренировка, което да ти даде и функция. Защото чисто аеробната тренировка при 120 удара в минута, нискоинтензивна, тя ни води в себе си адаптивни промени. И тя по този начин не е толкова стресираща за организма, значи пак е катаболна, но не е толкова стресираща и не води до такова преумора, нали, думата претрениране не искам да използвам. От теб го видях това с спринтовете, аз последните години няколко полумаратона изтърчах, от теб го видях това с спринтовете, започнахме с Ванко да работим, трябва да ти кажа, че съчетанието на штанги и на такъв тип тренировки никога с по-бързи темпове не ми се е променяло телосложението, отколкото сега, за 6-7 месеца съчетанието на двете неща. Да. Окей, изморително е. Първите 3 месеца го намразих Иван в червата, всичко ме болеше денонощно. Но в момента, в който се адаптираш, ти се адаптираш, но промените и в функционалността, и в телосложението ти няма така скорост. Значи специално за спринтовете, също съм го казвал, специално за спринтовете има и не идва само от калориите. Идва една промяна, една адаптация, идва самото тяло, трябва да се справи с нови движения и самата адаптация на тялото идва и дори с антропометрични изменения. Тялото почва да си подрежда по друг начин мускулите, аз дори съм се снимал с себе си преди спринтове, след спринтове, как мускулите омекват, под някакъв друг начин почва да стоят. И тук идваме и за един друг тип адаптация, не само заради калориите. Примерно и с плуването, знаеш с плувците какви са и мускулите, по този начин не са изградени, защото горе тери какви си калории, ами заради плуването, заради достъка с водата. Може да е субективно, но откакто почнаха спринтовете по съвсем друг начин усещам напомпването в залата. Може би е заради тонизирането на кръвоснабдителната система, нямам представа. Може да и субективно, пак казвам, не претендирам да е точно така, но по различен начин усещам напомпването на мускулите в залата, откакто се захванах с подобен тип супер интензивни кратки натоварвания. Значи комбинацията между спринтове и... Тя всяка комбинация, нали, към бодибилдинга, дето се опитвам да го наложа това с функционалния бодибилдинг, всичко си намира място, но с спринтовете, които казваш, ти се усеща много и особено и върху обмяната. О, аз не съм спирал тенис, знаеш, и това, аз не съм ги спирал, но с спринтовете положението е брутално. Но примерно има упражнения от гимнастика, от такива неща.
Те пък знаеш колко подобряват мобилността и оттам нататък ти стават по-лесни упражнения, като клек. Гимнастика, ако се захвали. Не, не, не е такъв. Казвам ти, само движения, се хвара още. Движения, които, примерно, една много добра мобилност в таза, ти прави по коренно различен начин самото движение на клека, дори на мъртвата тяга. По този начин и в раменната преса. И аз в момента така, не искам да претендирам, че съм в най-така годините си, когато съм най-силен, обаче пък за клека ми върви в момент точно заради това, заради подобрена мобилност. Правилна биомеханика на клека, правилно изпълнение на движението и се получават нещата. Това, защото съм вкарал точно такива хубави... Като се изчисти техниката, резултата скача на... Скача без самия мускул да е станал по-силен, да. Ето, това е нормално. Да, а за това нещо ми е помогнало мобилността, които въобще съм далече да кажа, че съм гимнастик и тем подобни неща. Но има неща, които ги виждаш в другите спортове, които ги крадеш като такова и ги слагаш в базата с данни за функционалния бодибилдинг. Въпросът е, че на масовия човек, човека, който е в крайна сметка в някаква степен и таргет на бизнеса ти, трябва да посвети твърде много време, а по много въпроси има коренно противоположни мнения. Един от въпросите беше кардиото, включително и тренировките с тежести, чутовната глупост, че не били полезни за жените, че много бързо ще е да станат яки, а с тия нива на тестостерон стани бързо яка, да видим как ще стане, много ми интересно. Е, по принцип жените имат нужда и те от малко тестостерон, а има... Имат нужда, разбира се, но въпросът е, че знаеш клишето, че аз не искам да тренирам с тези, защото ще се стана много яка. Смисъл. Не, по няма, принцип не, има един момент, който, нали, не че да, въобще не искам да плаша жените и така нататък, а те имат също нужда от нива на тестостерон. Значи жените като тренират с тежести, без да вземат тестостерон отвънка, има такъв един малък процент на тъканен тестостерон, който се образува. Както ние мъжете можем и от тестостерон да направим естроген, те по същия начин могат от естроген да направят тестостерон. И наистина тренирайки с тежести, може да се получи този процес. Чудесно. Но това, точно това искам да кажа, няма лошо. Жените чудесно имат нужда от тестостерон. Чудесно, още повече жените са тези, които имат проблеми с костна плътност, с остеопорози. Точно така. Аз между другото слушах един астронавт, не знам дали ти го разказах, един астронавт слушах, беше в един подкаст. Той казва така, след първите полети изследвахме костната плътност и той е много смешно, той пак е хипербол, използва човека, ма казва ти в космоса почва да се превръщаш в риба. В смисъл, костите ти стават да с по-малка плътност, рязко намалява плътността за няколко месеца в космоса, просто защото заради липсата на гравитация тялото няма нужда да поддържа тази структура, скелета. И костите започват да стават по-тънки, по-слаби и да омекват. Той каза, сигурен, че човек седи 50 години в космоса, после като след на земята, просто няма да ходи. Да. Тялото му няма да мога да се крепи. И той казва, в момента, в който го след първите мисии в космоса изследвахме тези проблеми, качихме горе тренажори, някакви, поне нещо да се прави. Да, виждал съм, да. Обаче пластици те почват имат поне нещо, обаче се оказва, че с това поне нещо, ефекта върху костната плътност е почти никакъв. След което той казва, качихме едни други пружини, едни други ластици, нали, за такива по-сериозни натоварвания и го решихме този проблем. В смисъл, тежките натоварвания и малкото повторение с тежко е единственото, и това оказва НАСА, не го казва на някой, да, е единственото, което предотвратява намаляването на костната плътност при ниска гравитация. Нищо друго. Да. Така че няма какво да се притесняват жените че тренират с тежести и така нататък. Те пък иначе няма как да се случат нещата и няма как да им се стегнат мускула, ако няма това минималното превръщане. По същия начин и мъжете. На много места липсва мускула. То затова е проблема с слаби момичета, ма седете ни меки, такива безформени. По същия начин и проблема с мъжете. Казват, естрогена трябва да се елиминира до края, обаче пък мъже трябва да има някакви минимални нива на естроген, защото по този начин естрогена е това, което се грижи за сърцето. За холестерола, жените, знаеш, няма такива проблеми с сърце, с холестерол. И има мъже, които пият такива някакви антиестрогенови блокери и така нататък. Да, обаче то е по този начин пък така е направен организма, не, че си знае работата. И единственото, което съм така забелязал в годините... Те блокерите ги пият при предозиране с тестостерон, то заради гинекомастията. По принцип, да. Да, но някой път ги пият в такива дози, че наистина тотално заличават всякакъв естроген.
И единственото, което съм забелязал така, от спорт няма с какво да се навредиш. Нали, няма... Няма... Аз също, аз съм споделям напълно. Да, всяко няма... движение е добре дошло. Всеки спорт е добре дошло. Няма как да се навредиш. Някой ще каже, бях ритък, контузих се, ама то не е типичният пример. Сега има, има такива случаи, нали, с контузии и така нататък, но това от всичко може да се контузиш. Но като цяло винаги е по-добър вариант да спортуваш, колкото да не спортуваш. Храненето? Виж колко напредна храненето, културата на храненето от преди 15-20 години, като си направи първия магазин. Да. Виж колко напредна храненето тогава, защото тогава беше ясно, нали, пиле броколи, пиле ориз, пиле фитнес хранене, нали, малки порции 4-5 пъти на ден. Виж колко неща и култури на хранене възникнаха от тогава. Различните видове диети, карнивор дайет, така нататък, фастинга, интермитен фастинга, на който аз съм офен, много силно навлезе и той. Виж колко много се разви културата на хранене за практически никакъв период от време. Ами те си вървят паралелно нещата. Аз да ти кажа честно, не съм никакъв фен на диетите. Абсолютно никакъв фен не съм на диетите. Значи, това, което изповядвам аз... Хората, които се занимавали професионално с културизъм, ми е трябвало да се докарат до това състояние, после да ги накараш да пазят диети. Не в такъв смисъл, ами за мен съм, така да ти каже... Е, тогава как направил на форма? Веско, виждаш, ще мога да го намериш мълчиво състезателите. Не в такъв смисъл. Не е било без диети, братко. Как да ти го кажа? Дали, ама знам какво ми е струвал. Аз не съм бил нито най-жизнен тогава, нито най-работоспособен, нито най-хепи и така нататък. Формата, окей, ама какво се случва с тебе? Как си социално, как си сексуално? Как да си социално, докато си умрял от глад? За това говорим. Социално си, да не се събира с хора, защото убиеш някой. Така че говорим за... Съм привърженик на... Това дете са го казали едно време. Храната прави борбата, разбираш? Храната прави борбата. Аз съм на принципа, че няма как да си Ферари и да искаш да гориш малко. Разбираш? Значи, искаш ли да си машина, ти трябва гориво. Трябва ти гориво. Трябва ти храна, трябва ти гориво. При мъжете добре. Жени, за мен жена над едни определени килограми, просто няма вариант да изглежда добре, нали, по общите норми. При мъжете добре. Нали, тренираш с тежко, ядеш много. Ама тя не е задължително да си много килограми. Ти колко хора знаеш, ядат всичко пък са на нормални килограми. Въпросът е да... Абе, не познавам от такива, да ти дадат всичко и са на нормални килограми. Сериозно? Всичко. Всеки. Не, аз говоря за култура на хранене. Нека да имаш култура на хранене. Без junky foods, без... Нали, да имаш култура на хранене. Обаче храни, които са здравословни, да не им слагаш лимит. А, всичко в смисъл, различните групи да не са такива нисковъглехидратни? Да. Не, такива познавам много, да. Да, нали, да си ядеш каквото си смяташ за здравословно. Сега... От 98. Да, тук съм 23 годишен младеж. Сега даже тия дед ги показва с гащите, са по-яки. Абе, не знам да и са по-яки. Бе, по-яки ще са. И в краката, виж. Е, краката те не са ги такова. Краката им ги няма, в крачолите са загубени някъде. И за храната това ми е мой принцип, но може би го гледам от моята гледна точка, защото съм достатъчно натрениран, с достатъчно бърза обмяна и мога да си го позволя. Какво ти е мнението за отделните видове хранене? Game Changers наду много веганството и вегетарианството, нещо, което за мен е изключително странно. Други хора казват carnivore diet, месо и зелени растения, супер полезни. Има хора, които казват, откакто започнах се храня така, автоимуни заболявания ми минаха и така нататък. Отделно фастинга страшно много натиска. Спортисти, включително активни спортисти, казват, че откакто са минали на фастинг, държат по-високи нощно време нивата, растежен хормон по-добре се възстановява, по-добре спът, не им пада сила, нямат загуба на мускулна маса. Какво ти мнението за различните основни течения в храна? Значи за веганството. За веганството няма да коментирам някакви теории на конспирацията и така нататък. Чисто за веганството много хора го казват, примерно дори и Арнолд.
Казва, аз се чувствам по-добре, като нямам месо. Да, месо, когато ни яде един човек на възраст, се чувства по-добре. Защото месото са аминокиселини. Аминокиселините ги управляват тестостерона и растежния хормон. Когато един човек няма тестостерон и растежен хормон, той не може да управлява адекватни количества аминокиселини, белтъчна храна, ние освоява. Трудно се освоят. Трудно се освоят. Те наистина се превръщат в организма в отрова. Още повече, ако този човек не е физически активен. И съм напълно съгласен. Да, за жени над средна възраст, за примерно за възрастни хора, за хора с сърдечни проблеми, за хора с проблеми с висок холестерол, чернодробни проблеми, бъбреци, дори и само деца възрастни. Наистина за тях е по-добре да консумират минимални количества. Много витамини, лека храна. Да. Другия момент, за хора с на високи нива на мазнини, белтъчини и ниски на въглехидрати. Също съм съгласен, има хора с много така повредена инсулинова чувствителност. Те не обработват добре въглехидратите, държат висока кръвна захар, почват да се получават възпаления. Водни задръжки. Водни задръжки, почват да развиват микроорганизми. Защото тия микроорганизми се хранят с тази глюкоза. Так, също съм съгласен, има хора, за които е добре това нещо. Карнивори, кето, примерно, нещо от това. Да, нали, сега за фастинга също сигурно има хора, на които им е добре. Също има. Аз, примерно, за мен мога да си кажа, че аз не легна ли нахранен, на сутринта не съм възстановен. Аз вече съм обратното. Не съм възстановен. Вече съм обратното. Включително след втората тренировка и общо дето всички покрай мене ги научих. Накарали, и минаха. Не съм ги карал, то не мога ги накарам, но опитват и не се връщат никога повече. Значи да ти кажа къде виждам проблем в това. Фастинг, какво имам предвид? Много хора фастват, но се наяждат вече време преди да си легнат. Не ядат цял ден, вечерта се наяжда, спи, другия през деня не яде, прибира се яде вечер. Аз правя друго нещо, защото целта ми е все пак и да своя някакви килограми да държа форма. И първо хранене ми е след сутрешната тренировка. През деня си ям спокойно, добре, с достатъчно калории, но към 4-5 часа приключвам с яденето и фактически след втората тренировка вечерната не ям. Еми, щом ти работи? Аз ти казвам, на мене ми трябва след тренировката ми трябва да се нахраня. Нямам ли след тренировката храна, аз не мога да възстановявам. Без значение какъв е типа на тренировката. Дали е била някаква функционална бегова, но, примерно, единствено, или силова. Единствено за кардио мога да си легна без да съм я. Е, аз така правя. Не, аз след штангите задължително трябва да. Единствено за такава аеробна. Но, да, но аз штангите ги правя сутрин и просто след тях си хапвам мъжката. При кого може да се получи такъв проблем? На фастинга се храниш в един прозорец, нали така? Значи той е прозорец е някакво... 8 часа, да кажем. Да, може да от 8 сутринта до 4 следобед при мене. При някои хора може да се получи много кратък период, в който организма е в анаболизъм. Значи на някой може да си такъв тип, в който трябва да си по-дълго време в анаболизъм. Разбираш ли, това е разликата. И по някакъв начин, ако тия анаболни процеси могат да се регулират и ти създадеш анаболни процеси, без да разчиташ само на храната, може да ти се получи. Но разчиташ ли само на храната, тя да ти създаде анаболни процеси. Ние много се млатиме с тренировки и може би комбинацията от тия неща заедно с фастинга работи, защото те тренировките предизвикват анаболни процеси. Ани нараняват мускула, после предизвиква веднага възстановителни процеси и ти стоиш в такава ако среда. Ако е само нали, при някой тип хора, може да се получи малко. Ако не е достатъчно спорт и само гладуваш, според мен си парцал и то ставаш парцал по някакво направление. Да, или пък. Първо нямаш тонус заради липсата на спорт, второ нямаш енергия заради липсата на храна и смисъл. Или пък ако си професионален спортист, примерно, ако е някой борец или нещо друго, на тях наистина не мога да им. Значи енергоразхода на един борец, тежка категория, примерно 110 кг, е минимум 6-7 хиляди калории, ако не е 8 хиляди калории. Значи той 8000 калории, той 8 часов прозорец, няма как да ги приеме. Казват, че нямат проблеми. Можеш ли да намериш Жорж Сейнт Пиер при Роган говори за фастинга? Мисля, че той не е толкова тежък. Ами той не е тежък, той е емблематична физика, 80 кг ММЕ, с който казва, че откакто е минал на такъв тип хранене, той казва малко още мазнени махнах. Никакви GSP напиши, ще ти излезе. Ако напишеш фастинг и Роган, вече ще ти излезе конкретното видео. Да,
Дай го долу с Рога, не мисля, че ти излезе вече фастингите след това. Ако поразсършиш, ще го намериш. Той е кратък откъс. Не е ли 70 няколко да. Килограма? 7-8 минути. Ми, не знам. Толкова е някъде. Аз ти казвам за тежка категория. За тежка категория, примерно... Малко нагоре върни, ако обичаш. Още малко. Не. Да, дай да го видим. Ако напишеш и фастинг, ще ти излезе всичко. Да, ще го видя. На тежка категория, примерно такъв борец, няма как да приеме толкова калории за толкова кратък период от време. Да, ето го. Ако ще пусни звука. Да. Няма представа. Много хора казват, че не е проблем. При мен специално възстановяването вече време след аеробната не ми е никаква драма. Но може би е в крайна сметка въпрос и на индивидуално се ти си прав, че... Like every week, every month it diminish, so it's getting better. It's not 100% now, but it's getting a lot better. A lot better, and I feel a lot better. Why do you believe like that now? We had Ben Greenfield on yesterday. Yeah. Не го знаех, че той е така, но според мен той това го е почнал да го прави след като се отказал да се състезава. Защото сега не е в състезателната форма. По време на кариерата му е каза, да, казва, че му падат възпаления, намалели са му контузи. We're conditioned to think that when I gain muscle, I need to eat more to accelerate my metabolism. Той това казва, че възприятието е, че за да се качи мускул, трябва да се яде повече, за да се тръгне метаболизма. Но той казва, че сега се почувства по-добре, спи по-добре. Намаля възпаленията. Тест си е направил, скенер си е направил на процента на мазнини, на плътността на мускулите. Откакто почнах фастинга, покачвам мускулна маса, падат мазнините, теглото си остава същото. Аз общо взето съм така. Стига толкова, дай да спрем звука. Аз общо взето съм така от 2018 с тебе тренирахме веднъж на морето. Тогава започнах. Свалих за една година 13-14 кг, само заради това, без нищо друго да пипам. Просто от само себе си изчезнаха. И от тогава си стоя горе-долу на едни и същи килограми с постоянно намаляваш процент мазнини, повишаваш си процент мускули и никакъв драма с функционалността. Спя много по-добре, не мога да имам вечер вече. Еми, може се... Хапна ли нещо вечер, да. Почва да ми става тежко, почва да ми е... Имам чувство, че енергията на тялото отива в това да ми обработва храната, вместо да ми е леко и да възстановявам. Не, няма логика в това нещо, защото примерно храната, пък, която ти, енергията, която дава освоената храна, Той само набиване, аз не казвам, че... Е много повече, от която би я консумирал. Сигурно. Да. Значи това е добра методика, ако нали, целта ти е да гориш мазнини, да си вкараш някакъв режим на хранене, да. Но... Това ми е целта, защото да. Започнах да ям на по-малки порции, свива се стомаха, целият ти ищаха ти за храна намалява, нали, да, не си... лакомията се овладява по някакъв начин, свикваш да си гладе. Това дори може да кажа, че е по-хелти, примерно, поне. Но за получаване на спортни резултати, примерно сега не съм сигурен, че е в по-добра спортна форма от когато се е хранил. Сега той Конър казва, аз станах веган, той ма пише, че взимам пърцов. Аз с вегането, да, и Конър и Джокович, да, веган, но той Джокович вече не е веган, между другото, беше вече не, размисли. Да, и нали, така имам едно на ум. Казах ти, че има моменти, в които и веганството, и кето диетата работят и са добри за хора. Имам приятели, са смъкнали много килограми с кето диета. 30-40 са смъкнали. Да, обаче с кето диетата не можеш да смъкнеш от 12% мазнини, не можеш да смъкнеш на 8. С кето диетата можеш да смъкнеш от 40% на мазнини на 20. Знаеш ли, според мен, една от големите причини всички тези диети да станат толкова известни и толкова да тръгнат да работят? Причината е доминацията на социалните мрежи и на това, че американската култура ползва огромно предимство за всичко, което пуска в социалните мрежи, поради огромната аудитория, поради другите бюджети, с които се работи там.
общо дето всичко, което излезе от щатите и тръгне през Facebook и Instagram, моментално става световен тренд. И според мен последните години тези диети тръгнаха толкова мощно и разговорите въобще и за фастинг, и за кето, и за карнивор и така нататък, защото всички те, веганството, защото всички те са алтернатива на типичното американско хранене. А всяка една алтернатива е по-добра от типичното американско хранене. Да, и ти като покажеш един човек, който яде понички и хамбургери и казва, аз станах веган и нали снимки преди и след теми, то очевидно след това е друг човек, ама той е друг човек, защото не яде понички и хамбургери. Никой не е казал, че веганство е най-доброто хранене по принцип. Но всяко нещо, което противоречи на американската диета, моментално се превръща в хит, защото човек разбира се, че отслабва, влиза в норма, по-функционален е, по-здрав е и така нататък. Аз за диетите съм го казвал и много пъти. Значи, това и да пазиш диета има някакво сено, да вкарват някаква рамка. Храненето ти дава някаква свобода. Храната е едно от нещата, които ти дигат най-много серотонин, ендорфин. Доставя удоволствие. Да. Доставя удоволствие. И много често, когато си на диета, изпадаш в едни такива ситуации, криво ти е, неприятно ти е, негативен си, точно защото си лишил тялото си от то естествен, така да се каже, антистресор, храната. Значи ти като се нахраниш, ти по естествено, не ти казвам да прияждаш, нали, нека да имаш култура на хранене, дори колкото ти е по-осъзната култура на храненето, ти ако отидеш и седеш някакви бокуци, няма да се почувстваш добре, ами ще ти стане... Но няма да отиде и второ, ако случайно се случи по някакъв повод на празненства, такова после ми е тъпо. Точно така, защото вече в главата ти е влязло, че ти за да се чувстваш добре, трябва да едеш хубава и качествена храна. Но това налагането ми на часове, на рамки, кое, как, особено пък грамажи. Това с грамажите направо е... Какво си мерят в кутийките? Значи ти първо не можеш да си измериш енергоразхода. Днеска си се облякал по-тънко, навънка е студено, ти за топлина си дигнал с 30% калориите. По-активен си, нещо си направил. Ти не можеш да си измериш калориите, колко си изразходил, ще си мериш колко приемаш. Това е какво да ти кажа. Така че най-важното за мен е да имаш култура на хранене, да знаеш кое да си купиш, като почваш в магазина, като отидеш, като видиш три вида пилешко месо, да си знаеш кое е най-хубавото, кое е гледано по най-добрия начин, като отидеш да си купиш риба, да знаеш коя не е замразена, коя е замразена, коя не е замразена, обаче пък се сладени, сложени консерванти да не се разваля, защото тия консерванти после ти забавят твоето обмяна. То и различните видове риба по различни начин се гледат, коя е от ферма, коя не е, кои какви породи са. Оттам тръгваме на културата на храни. След това като си вземаш си сьонга, ами сьонгата трябва да си я направиш или на пара, или задушена, защото мини ли термична обработка, тая мазнина, колкото и да е хубава на сьонгата, тя вече не е същата мазнина и почва да става натрупване дори от сьонгата. Става тежка за стомаха и така нататък. Културата на хранене включва тия всичките неща, нали? Не е само... Това са много познания, които много хора казват, нямаме време да навлезем в тия неща. Е, а па имаш време да си мериш зърната с ориз, колко зърна с ориз да идеш. Нали? Тия деци мерят зърната с ориз, най-вероятно в някаква степен са вманиячени, но говорим за малко по-масови човек, всички казват, нямам време. Нямам време за спорт, нямам време за това, ма кога да седна сега? Това е много... Аз не мога да разбера как мога да знаеш всичко за колата си, като ти светна някаква лампичка на колата, да не мога спиш, а да не знаеш почти нищо за тялото си. Аз съм обратния, не знам никато за колата, като се... Звънена жокер. Ти затова ли беше звъничарката? Да. Няма. Е, то не мога да си мога всичко. Ама мисълта ми е той, между другото, и Бойко Борисов преди време го беше казал в типичния си стил, защото ставаше въпрос нещо за някакво увеличаване на здравните осигуровки. Ма, примерно с 2 лева. И той вика, добре, на всеки стофар има задръстване. Как даваш 400 лева и сменят маслото на колата, нямаш 2 лева за здраве? И хората много му се разсърдиха тогава, а то всъщност си е точно така. По принцип са си така нещата. По принцип са си така нещата, ама някой път хората не си ги претегляме правилно. Не си правим правилните изводи. Култура ли е това на обществото като цяло? Защото има общества, в които... Да. Не, глупо е да казвам, има общества, в които, но обществата са много различни, да речем, да. В отношението си към хранене, физическа активност, идеал за красота и така нататък. Много хора казват щатите, нали? Че горе северните щати, те много се базикат с белите американци в Апалачите. В това, но казват, като следеш вече Калифорния, нали? Майами, просто възприятието за човешко тяло, стандарта за красота е съвсем друг и всички се стремят към този стандарт. И там културата изобщо на
това да си физически активен, да излежаш добре, нали, бич боди да имаш, е издигната в култ и тя е масова и е приета от всички. Няма второ мнение. Дори в рамките на една държава има, нали, отделните щати, виж колко са различни като такова. В обществата са много различни. Нашето какво е като цяло? Ние се водим уж физически активни, яки, нали, балканджи. Ами, не сме най-зле. Не сме най-зле. Дори мога да ти кажа, че в сравнение с Европа сме, да не лъжи, ама поне в челната петица за цяла Европа. Имаме желание за спорт, имаме желание за здравословно хранене. Така, българина го знаеш, е и суетен. Може да е берен, но е и суетен. Нали... Гледаме си се. Да, гледаме си се. Искаме да се покажеме. Искаме... нали, суетата е много голям стимул за цялото това нещо. А, да, няма лошо. Да. Тя може да бъде полезна. Да, в отношение... ти дали за пример Южните щати. Ами там, ако не са целогодишно по-бански и по-разголени, мислиш ли, че... Да, ти си ходиш с балтончик в косета. Да. Имаш ли преса, нямаш ли? Да, суетата е много голям, стимул. Не е просто така. Това е по-развито като че ли при южните народи по принцип. Защото и примерът, който даде ти е географски, но дори и в самата Европа, ако погледнеш. Да, навсякъде. Изключение на гърците. Те гърците за много неща са изключения. А, не, те но... са си много спортна. Много спортна. Тук в Халкидики обикарах, не мога да намериш и фитнес. Те си повече по аляка, май. Аз не знам на колко километра от Солун има най-близо. Фитнес-зала, драматично положението, докато в Италия ми направи впечатление, е страхотни зали. И пълни, и натренирани, хора истински натренирани. Не съм ходил по фитнеси, там нищо чудно. Да, при южните държави положението е различно. Може би е друга менталност, може би това, че нали, тялото става много по-важно, когато си... А не, самите по-разсъблечен. И обмяната и всичко е по-различно в южните щати. Имат по-висок тестостерон, по-темпераментни са мъже, жени. Южна кръв, всички го казва, знаеш, южна кръв. От южна топла кръв по-означава повече хормони, тя ти ври кръвта. Вече като ти ври кръвта, ти остава ти повече така чувърка отвътре да тренираш, да такова. Да, това си е, но пък тая южна и по-темпераментна кръв пък работи обратното. Кои страни са по-дисциплинирани и по-стрикни? Нагоре. Кои щати са по-дисциплини? Всички преди Русия, смисъл на севера, но до Русия. Е, там има бъгове в момента. Те са като гърците, те са изключени от всички правила. Там има някакви странични фактори, които са... Но, там примерно, са всички фактори на света са се събрали. Но дори зими в Азия. Южните части на Азия, виж ги какви са. Зими Южна Америка. Зими Уругвай, зими Аржентина, това са много по-дисциплинирани. Азия и южните части. Азия и южните части, ами те надолу са Тайван, Сингапур, въобще... Индия, там, докато нагоре, Япония, Север... Да. Това деление, да. Това деление, да. Европа, цяла Северна Европа, примерно като дисциплина, като стриктност, виждаш ги колкото по-нагоре отиват по... Последните години той бодибилдинга като индустрия, Индия му е супер интересна, между другото. Индия, Азия, тази част на Азия, Северна Африка. Много сериозно стъпват. Близки изток. Какво разбираш под индустрия? Да? Фитнес зали, състезания големи, наградни фондове, рекламни лица, филми, култ към местни състезатели, Иран, емирствата въобще. Ами тут, до някаква степен не че им е интересен, там остана. Значи в Европа загуби интерес. В Европа преди години имаше, примерно, от Германия имаше по 30 човека състезатели на първенство. Вече ги няма. Единствените места останаха Южна Америка, там, Близкия изток, казва, Северна. Близка, да, Северна Африка, Азия до някаква степен. Просто там остана. Не, че има някакъв бум и там, нали... На другите места да си държи нивото. Не, на другите спадна. И просто там има почва в момента. Падна от, говорим, професионалния бодибилдинг, тежките категории. Като цяло състезателния бодибилдинг. Загуби интерес в Европа.
Няма го, няма другото, което е, няма подкрепа от държавите, значи държава, всички държави почват да обвиняват федерации. Взема се допинг, нали, не е толериран спорт, карат ги да правят допинг тестове, защото са на аматьорско ниво. Федерациите са силно наценени, да, първо, защото са на аматьорско ниво и второ, държавното финансиране не е това, което мога да изведе. Ама, ако те за да им направят държавно финансиране или да има състезания, те ги карат да правят допинг тестове. А направиш ли допинг, те знаеш какъв ще е резултат. Приеме теории, то знаеш какъв ще е резултат. То насякъде ще е. То при положение, че не, защото човек би си казал някой данъкоплатец, каквото и да значи това, защото всички сме данъкоплатци, но би си казал, то на всеки ъгъл има фитнес, за какво трябва да даваме да държавата пари, нали, да, който иска нека ходи да тренира, който добър нека стане състезател. Стана вече достатъчно масово. Федерацията са силно наценени, но то друг е въпросът, че като че ли пътя на състезателите ти постигна много. И с бизнеса, който изгради, с магазините, с онлайн влияние, с методики, състезатели тренираше и така нататък. Ти общо взето в отделните аспекти на този бизнес, каквото можеш си постигнал, особено тук за нашия малък пазар, но като че ли има едно клише, започваш лека по лека, тренираш, ставаш състезател, влизаш в топ форма, наштракаш се хубаво, дали да има за години напред снимчици и после инструктор, ако събереш пари, направи си и твоя зала. Общо взето, една клиширана пътечка се заформи за този тип хора. Ами, какъв избор има индустрията тук на този малък пазар? Няма, а не, лошо, то няма лошо. Да. Няма лошо. Той са и Христомир има зала, Митко има магазин. Няма лошо в това нещо. Няма много път, няма много пътища и другото, което е, ти виждаш вече има големи вериги с зали, стана по-така корпоративен този бизнес и дори да си състезател, вече преди години, преди 10 години всеки добър състезател имаше зала. Ебе, ти си бил състезател, да, да, това всеки, е било едно време. Всеки, вече много трудно може да направиш да имаш зала, да си състезател и тази зала да работи добре и да ти изкарва. Това тия пътечките една по една почват да се отрязват. Както преди години е било 70-те години, всеки, който е бил на сцена на Олимпия, едва ли не има филмова кариера, да ги вземеш и Арнолд, и Лу Ферино, и Стив Ривс, и Ралф Мюлер, десетки са, които са пробили в киното. Всяко е култура се пробил в киното. Няма. И последните години няма. Няколко кичисти. Говорим за културисти, няма. Те кичисти всяка вечер правят театър, така да, че за тях е лесен преход в киноиндустрията. Да. Така и пътечките почват да се урязват. Урязват се, защото бодибилдинга вече не е комерциален. Това, че стана по-масов и навлезе корпоративния капитал в големите вериги зали, то не е ли това причината също да не е толкова интересен състезателния, защото те първо нямат нужда от състезатели да им теглят бизнеса напред. Спорта вече стана достатъчно масов и второ, те нямат никакъв проблем да вземат инфлуенсъри. Да. Хора, които така или иначе, или генетично, или просто защото много тренират, надарени са с супер физика и той да му каже, бе, да, наснимай се, ще наслагам по стената, ела, ако искаш тренирай хора тук, доведи си клиентите, няма никакъв проблем. Не, да, и това е. Не е нужен състезателният елемент, за да се извърви тази пътечка. Точно така. И в крайна сметка и този инфлуенсър е доволен, и залата е доволна, клиентите да са там, да знаят, че следват някой, за който разбира и знае за какво става въпрос. Да. Няма нужда от състезанието като верига, да, като брънка от тази верига. И самия спорт малко или много не е толкова атрактивен. Значи атрактивните спортове ги знаеш кои останаха. Футбол, тенис, ММА. Всичките спортове са в такава криза в ММА, виж, че отнесе отделните бойни изкуства и включително и бокса ги отнесе като бръмбърсванка. Бокса продължава общо взето някакъв интерес още да поддържа, защото завъртяха го наново. Жив на малко тежката категория, ама иначе от тежка надолу. Завъртяха го и бокса, но не е. Но всичките спортове страдат от това нещо. Нали, понеже бизнесът ми е свързан с спорт, комуникирам с всякакъв друг вид спортисти, не е. Страдат от какво? От спад на интерес, от нови спортове, от преформулиране на. Аз това, което ти го казах, е самия живот са промени. Хората искат те да са активни, те да са спортистите, те да могат да бягат, да плуват, разбираш, нямат нуждата от идоли. Вече идолите са насякъде достъпни и не са на този ореол. Скъси за дистанцията. Да, не са на този ореол. Еми ти, реално, това пак са социалните мрежи, защото да, ти някой като качва през 5 минути историята, и ти виждаш как му протича деня и ти вече статута на идол, нали, започва лека по лека да се губиш, защото вие сте си по цял ден заедно, без да се познавате. Точно това така. Много скъси дистанцията и не е онова възприятие, нали, за легендите едно време, което го имаш.
Не, по различен начин. И останаха спортове, които има изненада. Ти сега като видиш двама тенисисти да играят или двама медици, знаеш ли какво ще се случи? Примерно, приемеме, път... специално е свирепо положение. Да, там е... футбола по същия начин. Секунда невнимание, цял живот умрял. Да, да, в футбола също има интрига, също е интересно. Нали? Не е... Докато бодибилдинга малко или много остана в затвореното си общество. И Те много спортове страдат и от друго, според мен, аз го наблюдавам и по себе си, не знам ти как си, стана прекалено много съдържанието. Всякакво. Видео on demand, филми, Netflix, HBO Go, всякакви видове платформи, пълно е вътре. Да. Филми, сериали, му уникални, да, на снимани. Социалните мрежи бълват непрекъснато, да. Телевизорът ти е пълен с 300 канала, компютъра е пред тебе, съдържанието стана прекалено много и това абсолютно, да задържи човек внимание върху нещо, трябва да е нещо извънземно, за да ти задържи вниманието. Абсолютно си прав. Толкова трудно стана да се концентрираш вече, аз да седна 90 минути футбол мач, да изгледам, моето уважение, ама към днешна дата е невъзможно, признавам си. Да. Няма вариант никакъв. След нова година шампионска. Никакъв шанс. Не, няма шанс. Да. Минимума е, че ще си рова в телефона през цялото време, това е минимума. Да. Със сигурност има нещо по-интересно за гледане матча, просто какъвто и да е то матч, 90 минути е сега да гледам футбол. Да, така е. Не го виждам. Спорта е ентертаймент, има конкуренция от всякакви други. Трябва да е много на бързи обороти, много интензивно, много такова, както и каза ММА, примерът, който ти даде с ММА. И там стоиш и гледаш, защото всяка секунда е, мигваш и... Но е, там пък виж как се развива и таксите, които се плащат да ги гледаш ви на PayPal. Е, уникален е, продукт има уникален. Да. Продукт има уникален. Виж, какво прави маркетинга? Да. Как се развива фитнес индустрията, какво се случва в големите фирми за хранителни добавки и така нататък, тази масовост на спорта. Ами и тя ги удари, много фалити имаше. Що ги удари? Това е логиката да ги удари при положение, че днес тренират сигурно десетки пъти повече хора, отколкото преди 20 години. Ами пренарежда се по някакъв начин пазара, влязоха големи играчи, примерно преди години производител примерно на протеин си беше някаква фирма, която купува суровина и прави. А вече големи фирми, като Гламбия, като Данон и така нататък, влизат в тази индустрия. Хранителните концерни. Да, изкупуват брандове. Изкупуват брандове и затварят кръга. А, примерно, това е супер, това не е лошо, защото в крайна сметка ще доведе до по-добра цена за крайния потребител. Ами, не е задължително да ти кажа честно, защото пък продуктите малко ги правят, почват да ги гледат, да направят много голям марш от него. Не търсят винаги качеството на продукта, разбираш ли? Да, по-скоро гледат да направят марш, да се хареса на повече хора, да им е вкусен, да им е... И почват да големи познати брандове, примерно като Optimum, си развалиха качеството. Не е това, което беше, ти знаеш, преди години сме го вкарвали. Е, Optimum беше много високо тогава. Да, после го купиха Гламбия, те го промениха, те са млечен концерн от Ирландия. Промениха качество, нали, затвориха си цикъла и не смъкват цената. А цената просто, интересното е, че... Те се опитат, което могат да изцедат от името, ама то името работи добре. Не, продължават, продават си го, но примерно не смъкват цената крайната си я държат и изяждат от дистрибуторите, затварят си кръга и си отварят максимално тяхната печалба. Ето това е стремежа на всяка корпорация, всеки, който трябва да гони интересите на акционерите. И лека по лека си остават да произвеждат такива фирми, такива продукти, които им носят много голяма печалба. Имаше преди години продукти, които работят, работят, не са толкова комерциални, няма така голяма наценка, но те спират да ги произвеждат. За тях това им отпада от това, защото сравнение с печалбата, която им носи един сурватачен протеин, сега да произвеждат един хром, примерно, няма никакъв смисъл. То е хром при колената, колко да е търсен продукт. И така се преструктурира. Към масовост. Към масовост, да. Почва да е към масовост. Почва да произвеждат сухи палачинки, сухи омлети, кетчуп без захар, без калории. Така. Барове всякакви. Барове, да. Нали. Жестоко положението с баровете. Извират от всеки едно. Извират от всякъде. Пълни с трансмазнини, ама нищо ще ви пише. Да живее палмовото масло. Вътре е маргарин положението, ама понеже пише протеин отгоре и всеки си вика да го взема това. Фит и като гледаш после съставките палмово масло. Фит, вътре всичко е маргарин и така. Няма лошо, всеки
всеки сам си преценява, но тя индустрията като цяло би трябвало да нараства. Въпросът е, че ти си прав, може би отделните брандове леко се позагубиха, защото преди години всички културисти, най-добрите, се знаеше кой на кое лице, беше пълен пазара с рекламни материали, с такова. Артатот, примерно, на All Stars лице, нали, мечока, страшна и страшна история. Няма тия неща, значи културистите вече не са препознавани от брандовете като рекламни лица. От то брандовете не са препознавани, културисти няма. Има инфлуенсъри. Инфлуенсъри са. Да, има инфлуенсъри. И фитнес модели, така наречено. Примерно, да. Дори по-скоро отиват към инфлуенсърите. Инфлуенсърите. Какво остава за професионалните културисти тогава? Какъв е стимула да преследваш тая форма? Ами... Наградните фондове са символични. Не, аз не мога да си го обясня. Не остана много стимули. Естествено, освен суетата, да, суетата да вземеш статуетката. Да, да, да се докажеш, примерно, любов към спорта, някакви цели, които си си поставил да готвиш. Ако търсиш комерциалното, не го уви. И като сложиш на кантара и здравето, което рискуваш, наистина трябва да е лудост това нещо. Което... Рискуваш ли от това здраве? Защото Дориан го слушах скоро, преди година някъде, много дълъг разговор. И той казва, той принципно е тренирал 2-3 пъти седмично. Много кораво, много здраво. Тогава в момента ли? Тогава, 2-3 пъти седмично. Не, тренирал. Къси цикли, ами той така казва сега, не знам. Аз съм тренирал по неговата програма. 4 пъти седмицата тренираше, поне. Между 4 и 5 пъти. Това, което слуша, каза 2-3, на мен ви се видя малко странно, защото определено не стига. Не, аз съм издавна изус тренировал, да формирам. Да, вика, с дълги почивки, спокойно, обаче вика, яко препарати и към днешна дата нищо. Живее си в Испания човека, йогичка си прави. Добре си е, казва, редовно си прави изследвания, нищо. Ами, какво да ти кажа? Сега, рискуваш го. Ако приемем, че е така, приемаме, че не лъжи. И, значи, той казва, цикли правих къси, преди състезания, целенасочено, концентрирани къси цикли с много високи дози, после обаче спирам всичко и стоя чист, докато не ми се наложи пак да правя подготовка за състезание. Значи, виж, за химията специално има хора, които носят на химия и хора, които не носят на химия. То това е като всяко нещо, да, това е изпиенето, така е. Да, сега, те има хора, които и на пари не носят и въобще не носят. Да, нали, той... О, такива сме виждали през годините. Да, нали, той е от тия, дето може явно да носи. Не го знам много ли е вземал, малко ли е вземал, но за мен той е платил някаква цена. Той е платил някаква цена. Не е да не е платил цена. Чото баш от най-добрите, с изключение на Рони, нали, с разрушения кръс, но ти го вижда в България. Еми и флексувар, и той с трансплантирани бъбреци, ампутирани крака. Те всички се оплакваха много от един треньор там, който много ми е спонавърдил на всичките, но не мога да се сетя сега името. Ако се напъна, ще го намеря кой беше. Ти беше от хората, които с Рони се виждахте като идва в България, беше ти направил впечатление по нощите, където беше извадил кутиите. Мария яде през нощите. Не го притеснява чалга, бяхме в Син Сити, не го притеснява. Изкара си барабанистичето над главата му, си бива барабанът. А то отгоре си свири на барабаните, той отгоре, си извади кутиите си. Извади ли си, каза, моля само да ме претоплите, да, пържолката, вика, че... Колко ще е това? Към това? През нощта. През нощта, да. До Син Сити. Да, може ли да ме претопи? Това, вика, извинявам се. Донесох му от един ресторант, малко е студена, вика, може ли да ме претоплите? Претоплиха му, е так, так, с ножа, съвсем възпитано, културно. Сурище. Си, да. Блага работа. Не можеш да го тронеш, нали? Не. Сега има хора, които са платили цена за това, има хора, които не са платили цена. Цената е и освен със здравето, и тя е и социалната цена, която... плащаш. То може би това, че се си на диета, се си изморен, се си в залата, се трябва да спиш, то иска си изпане, това иска си почивка. Да. Доста окастра живота. Живота, семейството ти лишава от много неща. Това тези... беше... Ама, много интересно, защото при културистите това е топ форма след състезателен период, след свирепа диета последните 2-3 месеца, нали, малко вода последните дни и така нататък, но това е общо взето изцеждането на максимума. Но много тези фитнес моделите, които сега движат индустрията напред и сега карат влака, ги гледам, че общо взето целогодишно успяват да стоят в такава форма. Това пък как става?
Еми да диета са по целогодишна. На диета тогава какво му се случва на тялото? Ами това е много лошо. Защото ако тук е за седмица, две, целогодишно да стоиш на ниска вода и на ниски мазнини и нацепен на вени, аз не знам как става целогодишно. Много е лошо за тялото, значи има хора, които знаеш, не искам да цитирам имена, са български инфлуенсъри, много добри, по този начин са... Инвалидизирали общо взето. Чак инвалидизирали, не, нали? Е, няма нещо от сорта. Да, нали, това е изключително вредно за ставите, за тялото. Не вредно може... как? Нека го обясним. Ами, такова... Препарати, които те изсушават... Не, не, тялото ти да поддържа такъв нисък процент на мазнини целогодишно, години напред, те ти изсъхват ставите, сухожилията. Ти имаш нужда от мазнини, имаш здравословно количество на мазнини. Имаш нужда и от вода в тялото. Вода и имаш нужда тялото ти да влезе в анаболизъм. Значи аз затова ти го казвам, че е важен анаболизма. Значи ти когато си в анаболизъм, тялото ти регенерира. Не регенерира само мускули. То ти регенерира всичко. Стави, нервна система, психика, всичко. Когато си в анаболизъм, си различен. Когато си в катаболизъм, постоянно на диета, тялото ти е в стрес, ти дори социалното ти мислене е различно. Ти си страхлив да правиш бизнес. Тялото ти е по стрес, нивата ти на кортизол са високи. Изморен, изнервен. Ми изморен, изнервен, предпазлив. Тялото ти подсъзнателно не го усеща, то е стрес, че е от храната. Е, тя ти става друга биохимията. Психиката ти става друга. Ти си предпазлив, не си рисков играч, не си авантюристично настроен. Гладуваш ли? Ай си пържолки и червено. Е, има една реклама по телевизията. Не си ти, когато си гладен. Много ми е интересно как успяват, защото жените, които са най-известните моделки, там да кажем, че формата, която те поддържат целогодишно е общо взето окей, в смисъл не е на ръба, не е никъде близо до ръба, не е около максимума, естетични тела, хубави, очевидно много натренирани, но с приемлив процент и мазнини и с някаква нормална водна задръжка, общо взето изглеждат нормално. Супер, спортно хубаво, нормално тяло, но при мъжете се прекалява жестоко. И не знам това как успяват действително в продължение на години да стои на 3% мазнини и на никва вода. Ами аз не ги следя да ти кажа честно толкова близко. То нали знаеш като ти е в фида, те ти минава, нали ти го виждаш. Но имам чувство, че качват и много стари снимки. Имам чувство, че не са постоянно актуални нещата, които ги 15 чифта гащи се нащрака, викаш. Да, има един... Виждаме и жените в момента от миналата година на мистър. Жените на Олимпия са една друга тема, която... Да, смисъл. Това исках да ти кажа. Има един друг момент с фитнес моделите. Те пък не могат да овладеят това, какво се случва. Има няколко от тях, в момента не мога да ти кажа имената им. Серж Констанс беше един. Да. Значи те не могат... Те не са усетили дори как са направили тая форма. И за да я поддържат тая форма, те влизат постоянно в едно основен период, чистен основен период и излязоха от тая рамка на естетиката, която Лазар, примерно Лазар Ангелов, не излезе от нея. Да, той постоянно беше на диете, нали, това да, не казваше нещо. Пропорционален... Запази си и си остана да, в рамката на естетиката. Да. Сега следващия е Тави Кастро. Значи, те не могат да осъзнаят какво се случва и как. Той мина напред, сега гони някакви ходеници на Олимпия. Е, той за мен е най-голямата му грешка. Това. Той беше тук, да. Тръгна да се състезава с хора, които са светлинни години след него. За какво го направи това? Много напред, мина мен, тази физика не ми. Ама тя е учени ти такова, той плаща и цената сега в момента е като популярност. Той едва ли не беше идол и в момента почва да го бият някакви хора по състезание. Това. И за какво му беше това нещо? Явно доста се променя. До сте вече трябва да стоиш настрани от състезанието. Ами не, ти ако се видиш, че имаш потенциал. При сегашните реалности трябва да стоиш настрани от състезанието, за да си успешен. Ако беше, ако имаше реална представа за себе си, има ли шанс, няма ли шанс, примерно как Арнолд завладява и киното, и фитнес индустрията, и политиката. Значи ако си прецениш правилно нещата, всяка победа ти е победа. Разбираш, но пък загубиш ли, плащаш цената. За мен той направи грешка тук. Не трябваше да го прави това нещо. Като беше... каза Арнолд и завладяването на индустриите, едно от нещата, които прави огромно впечатление последните години е точно това, че в Холивуд тялото стана неразделна част от образа на успешния актьор. Леско, дай да видим на скалата някоя тренировка дали има.
Първо, че скалата ги преби в тази индустрия от до, нали? Най-високо платения актьор, най-следваният човек в социалните мрежи в света. Той си купи футболна лига, сега почва да развива, собствени брандове развива, печели най-много от кино и така нататък. Но и друго, той Рики Джервейс тази година се шегуваше с това на откриването на златните глобуси, ама той каза, ние тук трябва да направим за най-назобен батка, нали, да има златен глобус, защото така речените OTT-та, това са платформите за телевизия on demand, нали, HBO, Netflix и така нататък, те издърпаха всичко най-качествено от киното, всички режисьори и най-добри актьори в момента снимат сериали. Киното, като погледнеш на Оскарите, те са Супермен 6, Жената котка 8, От мъстителите 5, общо взето това са филмите там и той каза най-важното нещо в момента за да си актьор е да джаскаш залата като нормален, да изглеждаш добре в трико. Но за всички стана изключително важно и като погледнеш холивудския елит, няма човек, който да не е топ форма. В смисъл, отношенията към тялото страшно много се промени. Няма как да излезеш напред в тази индустрия, ако тялото ти не е в топ кондиция. Стана си норма. Ами, аз го приветствам това нещо. О, аз? Да, приветствам го, няма... Това си стана норма. Да, няма, нали, няма лошо. Всяки на индустрията има нужда от актьори, които изпъкват и с актьорска игра. Но ако може да играе, винка супер. Да е натрениране важно, па ако може да играе, вече... Да, нали, но няма лошо. Сега да скалата е един много така голям мотиватор. Аз на Олимпия беше, имаше реч на... може би на последната или на предпоследната Олимпия, когато бях, на предпоследната. На последната го нямаше, имаше видеообращение. Наистина той човек има и много сериозна харизма, много добре говори, без да чете. Така, наистина много може да ги запали. И си обича спорта. Не знам дали знаеш, че има и амбиции да прави по-високо платено състезание от Олимпия. Атлетикон се казва. Ако решиш, ще го направи. Той води едно реалити шоу за атлети и отделно от това човек си купи футболна лига. Сега XFL е негова втората, след NFL е неговата лига. Ако решиш, ще го направи. Да, но заради пандемията нещо се спря за момента. Олимпия, между другото, тая година има нов собственик. Какво ще се случи, дали на къде ще продължи, не знам. Знаеш, преди години Джо Уидър е продадоха на American Media. American Media е предадоха на една фирма, която организира състезания. Wings of Winnie беше, как бях, забравя как се казваше фирмата. Те са заели, нали, да правят Олимпия, да видим какво ще се случва и как се случва, но той има амбиции да... Промен ще продължи за воя към фитнес индустрията, защото това е типичен пример за функционално, пропорционално, естетично тяло, нали, което на културистка сцена няма никакъв шанс, но пък със сигурност се харесва от всички. Но пък виж, за разлика от фитнес моделите, нали, оттам да се върнем, по-масивен и по-мъжка фигура има и по-мъжко излъчване от фитнес моделите, където казваш ти, че ги приемат като еталон. Между другото съм правил такива проучвания, чисто маркетингови, да видя какъв тип рекламни лица и така нататък. Значи хората и мъже и жени харесват повече от такъв тип физика. Е, със сигурност, да. Ти си прав с дългите гащи, с бански там, с тънките крачета, нали? Не, аз не... Пресата не е най-важното. Всички в нея се втурат. Да, не. Искат си, по някакъв начин си искат... Кой квото си няма, нали знаеш? Искаш си мъжкото присъствие. Да. Не е само така да си изчистен, а да имаш и някаква аура около себе си. Той е известен между другото и с това, че много често отправя такива предизвикателства за огромни количества ядене. Ама наистина огромни. Примерно... А, тая на него чий идея му е, да. Там чий идея е брутален. Той като мене, яде здраво. Оф, аз не мога. Не е за мен то чий идея. Аз съм... Как еде толкова тот човек, не знам. Еми, яде много, защото тренира много и се оправя добре. То, това, чий значи, по принцип, плюс, когато си на диета... Не мога, бе, човек. Когато си на диета, чий идея не е добър. 2-3 дена ми е тежко след това. Да, една вода остава, която не мога да я махна после. Не е моето. Значи, ако си защото, на диета, защото не мога с малко, не за друго. А като е чиста храна, тя не е чак толкова велика за ядане. Там надъвчеш някакво, пиеш някаква риба, е полезно, хубаво, хапнеш си, няма проблем. Да. Докато като се седне пред пиците, пред такова. Ей, това цялото си го изяжда с фъстъчено масло отгоре, го маже и какво беше още? Никакъв също... проблем не може. Това ни палачинки, бърка, ни мекици, прави ни купчини, колко него високи. А, значи, освен това, после си продължава и с друго. А, продължава? Е, продължава, там си яде, мъжката си яде. Нарно, видя ли го как пие протеин с ракия?
Не си ли го виждал? Ще да го видиш. Вика за по-добре възстановяване и релакс на нервната система. Вика слагам. А, релакс на нервната система. Да, немската ракия, не немската, австрийската ракия, как се казва? Ще имаха едно име за... Не мога да ти кажа в момента. Да, имаха едно име за ракия, забравих как беше. Так, так, си сипа едни 100 грама и си разби протеина и си го изпи. Благодаря работа. Арно, те може да си го позволи. Да, само че месо не иде. Прави ми впечатление обаче, че хора като скалата, включително и Рони, включително и много от така наречените селебритита, сам знаеш, че като когато си маркетингов продукт, има една фаза на успеха, след което времето ти представя да е твое. Ти се продаваш изцяло. Имаш агенти, менеджери, те ти правят график, днеска снимаш филм, утре реклама, други ден фотосесия, после си на интервю. И тия хора, противно на всяква логика, за мен това е убийствено, стават да тренират 4.30-5 сутринта. За нормален, средностатистичен човек, активен, в добра форма, който иска да спортува, какъв е за теб оптималния график? Аз напреднах, когато почнах да правя штангите сутрин на кардиото, вечер преди правех обратно. Преди правех сутрин на гладно, нали, кардиотренировка, вечер штангите, но вечер вече съм много изморен, друг е тонуса, друга е силата, претупвах, не вървеше. Много е различно. Много е различно. Значи, много зависи от дневния ти режим. Има културисти, които наистина стават 4.30-5 и се чувстват най-добре. Абе, те едно време и при тебе се оплакваха състезатели, ти ги караш сутрин на гладно кардио, той вика по цял ден ми се спи. Не само кардио. По принцип, някакси естественият биоритъм на човека е най-добър, когато съвпада с изгряването на слънцето. Ти знаеш, дори казарма с 5 части и така нататък стават наистина похвали. Хубаво изгрява, ама се оплакваха, че сутрин от кардио. Не, остави културистите. Остави ги тия гъщи, тук вечер не ги знаеш колко лягат. Нали? Вечер не ги знаеш колко лягат. И карекота. Може и това да било, да. По принцип, нали, това го пише във всички спортни книги. Е, това е секретната страна. Ето, на да. Протеиновия шейк на Арнолд. Блага работа. Ох, мамо. А, шнапс. Протеин на прах. За шнапс. Сок от череши и нещо супер. Друго секретно. Супер. А така. И също, когато не съм толкова натоварен физически и психически, ми е окей да тренирам след обяд. Окей ми е да тренирам след обяд, но когато ми е бил ангажиран деня и нервната ми система е изморена, вечерта не мога да направя силовата тренировка. Трябва сутринта да я измести. Аз предпочитам с оглед на натоварване на лудница, да, сутрин да си избутам штангите, и допълнително като съм свеж. С фастинга, да. Когато се нахраниш след силовата тренировка, ти вече си се възстановил, презапасил си депата с гликоген, дори вечерта тренировката тя може би не те смазва толкова и ти е останал гликоген в мускула и си окей. Не. Да, нали, не може да се даде такъв еднозначен отговор. В естествения биологичен часовник на човека за деня има два пика на тестостерон. Единия сутрин, другия 5 вечерта. Пет вечерта, да. Това в всичките книги за спортна тренировка ги дават. Да, аз ки работи съм чел, че ако не можеш без сладко, най-добре е следовед към 4-5, защото тогава е ниска за хърта, висок тестостерон, най-малко щета си нанасяш на организма. Не, тя ниска ли е за хърта ни или ниска, ти зависи от режима на хранене. Не можеш така да я кешереш. Да. Докато тестостерона, тестостерона ти съзнае, че тогава е добър, а кортизолът ти е нисък, докато сутрин кортизолът ти е висок, а в 5 часа кортизолът ти е нисък. Това е другия плюс на тренировката да е вечер. Но най-важното е нервната ти система. Ако си е изхабил през деня с работа, нерви, не ти ли е в кондиция нервната система, ни пасилова не може. Слизам вечер да дигам, ама тоя кълът ти на 1000 парчета, ти сума ти неща през деня, не може да се концентрираш, буташ нещо там, колко да не е безхич, ама не е тази тренировка. Даже ми се е случвало, сутрин се напъва яко. Случвало ми се, отида да тренирам в 5, не ми е добре нервната система, направя тренировка, не ми хареса как е станала тренировката, без да съм се възстановил, 2 часа след това започна да правя новата тренировка. Противно на всякакви теории. Същата група. Същата тренировка. Ама да е като хората. И се получава по-добра тренировка, само защото психически вече съм разтоварен. Изчистил си нивата на стрес. Да. Занулил си нервната система. Нервната система си е окей и става по-добра тренировка. Хората непрекъснато се оплакват от стрес, казват съвременния живот, стрес. Аз скоро си говорих с един приятел, викам, добре, какъв стрес са?
и съвременния живот. Страхотен стрес, че някой не ти дигнал телефона и че някой те засекал на светофара. Те, виж хората как са живели преди, само преди две поколения, преди 150 години, виж как са живели хората. Там стрес е бил нощно време, ако шукне някой храст, не знаеш дали някой не идва те заколи, нали, да ти вземе всичко. Всяка беззащитен си пред всеки болести, никаква медицина не е имало. Нищо не знае за какво става. Просто за човешки права разговор е бил много интересен и забавен, така, нали, кажи речи. Всички са били бедни, с изключение на 0,001%. България, чурбаджини на Запад, аристократи. И те са казват, о, съвременния живот, то стресове. Извинявай, много смисъл. Ами не знам, може колко пъде е стресиращо сега, нали, в сравнение с тогава? Ами да ти кажа откъде идва този стрес. Идва, според мен, от това, ти си прав, че е било така, но това така са живели примерно хилядолетия. Еми, ние така живеем. Ама тогава са били вече адаптирани към това нещо, разбираш ли? Ще спиш една... Адаптиран си, че мога влезете за коли да, вечерта, кот такова. Кот такова, да. А тук всеки изминал ден, виж, днеска COVID, предната при 3 години икономическа криза, следващия ден нещо друго, женатите е досва, при времето е досва женати. При времето е досва друга жена. Не, примерно, да. Жените са слушали едно време, както и да е. И така, според мен, наистина ни е по-стресирано. Ти виж колко повече психически заболявания има. Хората имат нужда... Не знам дали са повече, да ти кажа. Те не знам едно време доколко медицината има възможност да диагностицира, но като видиш данни за продължителност на живота, за детска смъртност, за болести, за пандемия, ако щеш, положението става преди 100 години и било трагично. Истината е, че много сме напреднали, така че не знам да, прав, къде си, остава този стрес, цялата история. Защото всички казват, ама вижте са, едно време се ядяли чиста храна. Супер, ама продължителността на живота ми била 40 години, нали? Смъртността при децата е била 20%. Колко пъде е била чиста и хубава храна едно време? Да. Нали? Виж сега продължителност на живота, виж сега детска смъртност, виж, че цели болести, които са избивали човечеството преди години, вече изобщо не съществуват. Няма ги. Те не съществуват. Чуми, разни шарки и така, тех просто ги няма в природата. И виж как се развива медицината. Колко пък да е било тогава чиста храната и спокоен живот и хубав, нали, био, вегански и така нататък. Мисля, че нещата сега много напредват, просто в природата на човека да е вечно недоволен. Ами... И да търси оправдание извън себе си. Има и логика в твоите нали, мисли, обаче виж отиди на село и ги виж, че хората са по-спокойни. Отиди да ги видиш наистина... Не ги вълнува нищо, сядат си вечерта на кръчмата. Да, чиста храна. Храната е. Едно от нещата, с които се съгласиш, е път, че на село хората по-лесно се ядосват. И то до нива, които стават опасни. В смисъл, тук може би етикета, възпитанието, големия град, да. Това, че не се познаваме толкова много, хората по по-малките населени места са по-пиперли. Мисля, може би там пък, не да знам, има други неща, които отключват. Примерно аз като се прибирам в Разград са по-спокойни хората в сравнение с София. Наистина по-малък. Не е толкова... Нищо чудно, но интересно е, че ако сравниш продължителността на живота в големите градове с тези в малките населени места, големите градове бият. Заради достъпа до медицина, заради културата, заради достъпа до информация, може би, големите градове бият. Да, съгласен. И между другото, в последните години една много интересна тенденция. Излезах такива данни за Ню Йорк, за Сан Франциско и не за LA, защото LA е кошмарно, дори и за там, че хората, които живеят в центровете на големите градове, започват вече да са с по-голяма продължителност на живота от тези, които живеят в предградията, защото когато живееш в центъра, трудно е използването на автомобил, в някои градове е невъзможно, ходиш много пеша, окей, до метрото, нали, но всичко ти е на пеша, магазинът ти е на пеша да си разходиш кучето, докато като живееш в предградия, всичко на няколко километри, ти си по цял ден в колата. И хората, които живеят в центъра на големите градове, в последните години са по-здрави и с по-висока продължителност на живота от тези, които живеят в предградията. А пък големите градове пък бият по-малките населени места, пак заради културата, достъпа до по-качествена храна, по-високи стандарт на живот, съответно по-лесния достъп до качествена медицина и така нататък. Така че много е странен този разговор. Но аз лично това оправдание с стрес и с нервите не го приемам. Еми то пък стресът води до адаптация, не знаеш. Приемам, да. Трябва да има и стрес. Адаптор, дай. Нали, трябва да вървим да. И... Да. Да еволюираме, деца казва. Не, то ако нямаме стрес, ако не се срещаме, сблъскаме всеки ден с проблемите си, няма да ги решаваме. Повече шоколад, така. Ами не, повече спорт. Повече спорт, защото те... Много хора казват, нямам време да спортувам, защото съм нервен, без да знаят, че ако спортуват, няма да са толкова нервен. Разбира се. И започваш да гледаш по друг начин на нещата.
Като процент от хора, които са спортуват си двигателно активни в България, мен ми е много интересно, че по статистики излизаме много назад, аз имам съвсем други впечатления. Това заради, знаеш ли, що излизаме назад? Това заради балона, в който живее ли? Що? Не. Що? Защото по тия статистики за двигателна активност слагат и риболова, разходка в парка, някакви такива. Това са много къмпингуване. Ама на запад. На запад, значи то си има... А ние тук не го приемем. И за нас или е някакъв спорт, или не. Не, то си има такива статистически методи, нали, анкети, които ги дават тия резултати. И примерно в една Норвегия всеки ходи за риба. И написват къв спорт прайд, къв спорт практикувате и написват, има да оградиш хора за риба. И те като оградят там 90% от хората ходят за риба и тя скача... Не, това е истина, това е истина. Да, защото аз мисля, че ние сме много спортуваща нация. Мен ми е много странно, когато излезат някакви изследвания, проучвания, нали, че много нисък процент от хората двигателна активност, много малко процент спортуват. Да. Следващия момент отиваш на някакво футболно игрище, часовете са заети с месеци напред. Разпределени по отбори, отпред паркинга пълен, 20 човека ритат, 20 човека ги чакат отстрани на оградата, нали, да свършат, за да влезат те да ритат. На кордовете няма свободни места, фитнесите пълни, в смисъл тежко разминаване има тук между това, което виждам и това, което се публикува като данни. Да, тия... Аз мисля, че ние сме определено едно от физически активните общества. Да, така е. Нали, това тип анкета ми е попадала в НСА там с докторантурата си, която карах, точно това имаше и даже влязох и аз в такъв спор, че нали това... Тежко се разминава с доста. Да. Ти само на НСА отиди виж на стадиона, какво става? Мислим на ден на 2-3 хиляди човека. Минимум, то е страшно положение. Да. Не мога хванеш коридора да тичаш. Да, така е. Такива статистики... А то това е също нещо и на Раковски и на всякъде. В смисъл на Раковски 6 часа вечерта. Първо, че на 1 км там някъде спреш, второ, на самия стадион е така. Кортовете са е така, футболните игрища, в смисъл всичко. Стотици хора, които в един и същ момент спортуват, смятат през деня колко пъти се завъртат. Аз почти не познавам човек да не спортува. Аз без почти общо. Взето... Да. Може би сме в така... Аз това ти казах, всеки си сформира някакъв балон, в който си общува. Аз покрай мен си ще ги карам да тренират, защото си, да ти кажа, вас си много изводи. Поведението на хора. Да не пробваш на тях някоя нова програма, някоя нова диета. Ами не, човек като е бъде напънат да излезе от комфорта и да даде малко зор, много неща могат да ти станат ясни за характера му и за психиката. Кой поизложи с някое повторение, кой мрънка нещо, кой такова. Не, действително, вади си някакви наблюдения, вижди хората какво представляват. Ема пък има много хора, примерно за дарен, примерно за тренировка, ще почва да мънката, но пък за някакви други неща няма. Съгласен съм, аз... Да, има и такива изключения. Абе, всеки си има някакво сито, нали знаеш? Имаш си алгоритъм. Ти на къде вървиш, как го виждаш бизнеса в следващите години? Твоя лично и изобщо? Залите, магазините за добавки, цялата индустрия? Ами, като цялата индустрия в момента, как да ти го кажа, така по-скоро съм в един процес на... Като бизнес съм в... Без някакви планове да правя, нали, сериозни за напред, защото виж, че установката каква е. Тя по някакъв начин променя и бизнеса. И то всичко е на стендбай в момента. Да, променя и бизнеса. Гледам и съм в процес на наблюдение. Повече усилия хвърлям в научната си работа, дисертацията, в книгата, която ще издам, в популяризирането на това, което искам да направя. След това, нали, това е някаква методика, която искам да я популяризирам. Да обучавам инструктори в това начинание, нали, защото си има си някакви особености, има си някакви тънкости, нали, искам това нещо да го развивам. Имам и някакви други идеи, които, нали, пак са свързани с тая цялата работа, но по-скоро съм се насочил към така научната и популяризирането на функционалния бодибилдинг. Някакси го усетих като призвание, като искам да накарам хората да го смислят това нещо, че, нали, философията, която искам да кажа, че бодибилдинга съчетава в себе си изграждането на тяло с изграждането на някакви качества. Това е крайъгълния камък, който за напред, нали,
ще го вълнува обществото. Суетата ще свърши. Това е много важното, реално, което хората, които не са толкова вътре и те първо навлизат в цялата история, нали, те казват, ама фитнес, не бе, бодибилдинг, аз искам да си построя определено телосложение, гона някакви определени пропорции, имам да си решавам някакви мои проблеми, дали от генетика, дали придобити в сравнение на годините от спортове, решението е през бодибилдинг, да строиш тяло такова, каквото ти искаш да бъде. Да, и това става с тежести, с тежка работа. Да, но и разширявам понятието бодибилдинг, нали? Това искам да ти кажа, че... Да, да не противоречи на функцията и да се надгражда с функцията. Примерно в бодибилдинг разбирам и изграждането и на качества, не само на материя, а и на качества, нали, на тялото. Това е... Нали, влязал съм в такъв период вече, че искам... Но нека го кажем на хората, че реално функционалният бодибилдинг, това значи тренировки, бодибилдинг, тренировки с тежести и тренировки за функционалност. Няма универсален метод, по който хем да си оправиш тялото, хем мускула да става функционален. Той трябва да бъде натоварен да расте, след което да му бъде... Ама те са в симбиоза нещата, те не си пречат. Точно в това е методиката, те не си пречат, да, те не си пречат, да. Но са различен... Това са... Различен тип тренировки. Две те си помагат, тренировки. Ама да, спорт, че си помагат, просто са различни. Едното е в залата, с тежести, другото е на стадиона. Примерно. Така, да. Да, няма, примерно, както кросфит искаше да кажа, отивате в залата и ставате супер, красиви, слаби, да. Бързи, гъвкави. И нали, бързи, няма, яки, да. И, да, става, нали, за това нещо си трябва рецепта. Не мога да вземеш една... така да се каже, една тава с продукти, да ги смесиш и така в... тавата и да кажеш готова е манджата. Нали? Какво им казваш на хората, които казват, бе, супер, имам желание, имам възможност, мога да си позволя да си платя за съвети, за добавки, за препарати, за каквото е нужно, но нямам време. Много хора се оплакват, че няма време. Според мен няма човек, който да няма час и половина на ден, нали? Два пъти по 45 минути да натовари. Няма такъв. Но много хора казват, нямам време. Ами, наистина проблема с времето е, как да ти го кажа, наистина го има този проблем. Защото аз имаше един период, който като си продавах залата и почнах да тренирам вкъщи. И 2-3 седмици направих вкъщи. И като тренирам вкъщи, знаеш, спестяваш време да ходиш до залата и така нататък. Да, е сакове товарене. Да, и времето за тренировка ми падна на половина. Ако искаш ми вярвай... Аз продължавам да тренирам вкъщи, защото да отида до зала наистина ми изяжда времето. Не мога да си. В момента така съм си конструирал деня, не мога да си го позволя да отида в зала. Ако искаш ми вярвай, аз съм съгласен с теб. Аз имам фитнес под нас, градата, в която живея, но тъй като е по-ограничен от към уреди, от към площ, тренирам сега в друга зала, но тя е съобразена с работата. В смисъл, на пътя на работата ми е, за да мога сутрин рано, минавам през залата и 9:30-10 най-късно се захващам с задачите. Така че го има това, но въпросът... И цяло е съобразено, е местоположението на залата, е съобразено с работата. Но стига време. Смисъл до там, нали, винаги човек е така лесно да кажеш, винаги ще намериш един час време. Абе, винаги ще. Винаги ще намериш. Абе, ако решиш, винаги ще. Много малко хора остават да кажа. Ти кой работи 16 часа плътно, работиш и после 8 часа спиш. Много малко хора чувам, които не стига времето. Които отказват, че не стига времето. Да. По-скоро имам приятели, дежурно които ми казват, нали, там ги разбирам, не ми се дига штанги. Хоре, правя нещо друго. Играя тенис, бягам, някакъв друг спорт, не ми се дига штанги. По-скоро тук ми е трудния момент да ги убедя да дигат штанги, защото са важни, разбираш ли. Защото штангите са единствения спорт, който пак, го казвам силно за 10-ти път, който ти дава на болна среда и ти възстановява мускули. Да, ясно, тук нямаме спорт, ще се наложи да го кажем още хиляди пъти най-вероятно, когато си говорим за спорт, но хората казват досадни са, бе, едно и също. Да, и те казват аз... Гръб, вторник, това е сряда, нова, другата седмица пак същото, по-другата седмица пак същото, и то е едно и също, и дърпаш, да. И буташ, и дърпаш, и буташ, и едно и също, да. И едно и също. Има хора, ти си прав, които тая рутина почва да ги турмози в момента, им доскучава. И не могат, и като не са толкова наясно какво се случва, за тях спорт си е спорт. Разбираш ли, дали ходиш да плуваш, спорт. Дали ходиш да бягаш, спортуваш, По-добре от нищо. В принцип е по-добре от нищо, но наистина ти го знаеш. Важно е, почват да се оплакват, болят ме колената, играе ми коляното,
чувствам се слаб, не се чувствам в кондиция. Чукне на дърво, нищо не ми играе, така че... Ема ти дигаш танги. Яко. Да, да, примерно имам приятели, които само примерно правят нещо, плуване или нещо друго. Нищо не ми играе. А възстановяването? Много технологии, много нови методи възникнаха в последните години. Аз пробвам всичко и съм възхитен, между другото. От неща като криосана и така нататък съм тежко възхитен. Какво е при теб възстановяването? Ами аз съм малко консервативен за тия неща и аз разчитам на тялото да си... Спане? Ами спане, храна, добавки, нали, защото добавките са един вид концентрирана храна, на разчитам на тялото. Имаме подлога да ходя на тия спортни масажи, ти отиде веднъж и не се появи повече, аз ходя всяка неделя. Много ма боли. Човече, това е един час продължителна смърт, така, след това е супер, обаче това е един час е... Не мога да търпя на болка въобще, човек, нека така ми... Човече, казвам ти. Нервната ми система е така, не мога да търпя на болка. Аз не знам каква ми е нервната система. Значи си ходиш, а? Да, бе, хода си. Хода си, много добре ми се отразява. Много разнася такива на... То не чак схващани, такова, но... Премахва напрежението, после ходиш като по вода, обаче като ми стиснат пръстите и бедрата отзад. Майко, майко, нищо не знаех за болката, аз мисля, че за болекара е гадно. Не, това е така. Иди на такъв масаж да видиш. Те от съседните стаи от време, такива звуци се чуват, се носи в някой концлагер за тази залата за мъчение, да видиш. Те има редовно хора, които стават и си тръгват, между другото. Аз сигурен съм, аз ми е долу няколко пъти. Аз два или три пъти съм ходил. Само първия път е така, защото Венци... Е, сега свършваме и сега викам, ай, сега свършваме. Няма проблем. Човече, това е жестоко. Да. И си викам, и сега ще ми претъпи болката, ще спръда. Да, бе, да. Няма човек, няма такова. Май, нищо не претъпява, до края. Това е през предмишници, рамена, е тук трицепса отзад и задното рамо, като си забие палците. Те от време на време остават пръсти по една седмица и ходят с пръсти тук. Да. Свирепо е положението. Но после, да. Си чисто нов. Ама после. Но за тия другите сигурно си работят. Криосауната съм много за, много фенове има на класическата сауна. Високите температури предизвикали отделяне на определен тип протеини, дигала си имунна система, много обмяна и така нататък. Аз на косицката само много не съм и фен, но криото е... Криото много ме дига. Тия не съм... Значи по... Как да ти го кажа? По... Съм се насочил по-скоро към по-аматьорския, да се развивам в по... към спорта за здраве. Да. Там да си... Да, те този тип технологии за възстановяване не са за всеки достъпни. Не са за всеки, да. И пари си струват. И пари са за по-професионални. А ако трябва един човек да отделя време и за спорт, и за такива процедури за възстановяване, наистина ще му е на нагорнище. Нали? Не всеки разполага с такова време. Да, аз единствено, което е на морето, поради там няма такива криосални такива неща, но Иван като злоупотреби на стадиона вечерта, после в ваната в студена вода стои 15-20 минути, пълна ваната в студена вода до кръста и просто краката ми стоят вътре. Като направиш такива контрастни, нещо контрастно студ с топло, много добре действа после на маха напрежението и възобновява кръвообращението и после тази тежест, като след тежка тренировка я няма. Значи аз имам един принцип, който пак съм го залегнал в тая моята методика за функционалния бодибилдинг. Значи различният тип натоварвания си помагат едно на друго за възстановяването. Примерно като имаш тренировка за издържливост и вкараш силова тренировка, нали, на тежко, тя възстановява предишното и обратното. Когато си направил силова тренировка и направиш нещо по-разпускащо, такива някакъв друг тип натоварвания, като хвърления. Да, бе, тенисче, голфче, баскетбол, нещо, някакво движение. Да, много възстановяват. Примерно в неделя той е баскет, който го правят. Направо ми е се, но съм... Защото там имаш хвърляне, скоци и мускула става като прашка, разбираш. Той, за да ги извършва тия неща, трябва супер много да се релаксира. А това релаксиране е се носи направил някаква процедура. Разбираш. Аз каквито и штанги да съм напънал сутринта, защото в различни дни се падат различните групи, но вечерта един час тенис с Жорко на Диана Бат, като направим, след това все едно не съм тренирал сутринта. Да, усещаш за какво. От штангите, цялата тая припомпаност и лека скованост от штангите изчезва. Моментално. Да, моментално изчезва. И съм малко такъв по-натуралист си падам по тия неща и
природата, примерно, тя ни е дала тялото ни само да се грижи и да се възстановява за себе си. Разбираш, да. И движението, различният тип движение, различният тип натоварвания правят точно това нещо. Един път, че по различен начин моделират обмяната ни, но втори път ни помагат и за възстановяването. Сега, ако правиш само штанги, трябва задължително да си абонат на венци. Разбираш? Задължително да си абонат. Защото мускула се натяга. Много натяга, да. Да. Обаче, ако пуснеш и баскетбол, ако пуснеш и бягане, някой път не е спринт, защото пирата също натяга. Ако пуснеш такива отсечки по 200 спринта метра. Натяга и той, да. Да, отсечки по 200 метра. На лостовете, ако направиш някакви маймунско хорене, хвърленията, които са, нали, хубави, които ги правят с гума или с медицинска топка, също релаксират. Те лостовете, висенета и такива упражнения, експлозивност, всички супер много ги препоръчват. Особено много аз такива схващани в кръста и спазми, откакто почнах след тренировка по 2-3 минути на лостовете да виса, просто да се отпуснат капсулите, прешлените да се изпукат, да се махне тази компресия от гръбнака, да чукна на дърво, не съм имал проблеми с схващания по кръста и по това, откакто започнах след тренировка по 2-3 минути да виса по лостовете, просто чисто висене с тежестта на тялото, да се отпуснат лакти, рамена. Но пък маймунско хорене, ако има да правиш някъде, го пробвай да го видиш. Ако има някъде, ще правя, ама трябва да е здраво това. Това, че искам да разработвайки тая методика, експериментирайки я върху себе си, значи не искам да ги смесвам типовете възстановяване. Искам да видя, примерно, в тая тренировка, ако вкарам ели кое си упражнение от гимнастиката или от как ми влияе, примерно, както ти казах, на клека, в мобилността и така нататък. Не искам да смесвам с различен тип процедури, защото вече дори и да работи, почва да се изкривява цялата картина, която искам да имам, а тя няма да е от полза за спорта за здраве. Нали, търся масовост, не търся на елитни спортисти, програма и методика. Да обобщиме. Штангата е основата и базата на всичко. На това, което всеки спорт е добре дошъл, за да даде функция на мускула. Абсолютно, да. И всяко движение е по-добре от никакво, така че харесайте си поне някакъв спорт, ако штангите и тежките тренировки не са вашето. Да. Пак ще се виждаме, пак ще си говориме. Успех в всичко, което правиш. И мерси на теб. Когато си готов с крайния продукт относно функционалния бодибилдинг, ти обещавам пак един сериозен разговор, вече само относно методологията. Добре. Успех. Мерси на теб. Благодаря.